Получихте ли SMS, че имате пратка от български пощи? Натиснахте ли линк? Фактът, че голям процент от вас знаят за кой SMS говоря, е илюстрация на всеобхватността на киберзаплахите, които вече засягат пряко всеки от нас. В този епизод разглеждаме киберсигурността през перспективата на различни хора, от обикновения бай Митко до разследващ журналист, различните заплахи и защитни мерки за всеки от тях. За този разговор ни гостува Миглен Евлогиев, който е специалист с дългогодишен опит в сферата на информационната сигурност, основател на Българска фондация Киберсигурност, ментор и лектор. Към момента Миглен ръководи информационната сигурност в първият български еднорог Payhawk, който преди това има опит в международни компании като Dext, Hewlett Packard и Amazon, където е ръководил екипи по информационна сигурност. Както винаги, партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравей, Миглен! Добре дошъл в Агент 001. Здравейте! Благодаря за поканата. Привет на всички ваши слушатели и зрители. Здрасти! Здрасти, здрасти! Да, ние от много време искаме да си поговорим за киберсигурност по-сериозно, но нали, винаги ни е липсва така достоен спаринг партньор. Ние вярваме, че това става все по-важно в съвременното общество. Вече всеки човек е засегнат от това. И нали, се радваме, че такъв експерт като теб ще може тук да сподели неговото лично наблюдение. И затова, нали, въобще, за да покажем, че това засяга всички, се опитваме да подходим към темата с различни персони. Кой как го... Ясно е, че сигурността засяга различни хора от обществото, различно според тяхната функция. Ти като нали, занимаваш се на много ниво с киберсигурност, твоето, нали, ти трябва да ставаш и лягаш с тази мисъл, това не е така за всеки. Но да, искаме да почнем от най-базовите средства за защита, които засягат всеки, и да стигнем до по-сложните, които нали, са твоя домейн. И тук Никола е подготвил известно количество. Той си помага с ChatGPT, аз го знам. Изобщо нищо не е подготвил. Да, това си вече част от продукта. Нали? Аз всичко, което правя, си вече си го правя с ChatGPT. Между другото, на презентация, защото те много често ме карат да говоря за изкуствен интелект и да казвам на неспециалисти да разказвам. И аз вече си пиша Никола Туречки и ChatGPT на презентация. Да, ако, ако ще говоря за изкуствен интелект, естествено, че той ще ми помогне. Да и ще си каже каквото има за него. Аз нямам, той знае повече от мене. Просто го прави по-бързо от тебе. Да, и го прави по-хубаво. И картинката силно ги рисува по-добре от мене. Така че... Заключението да. Някой ги прави да. По-добре от нас. Да. Заключението е много добър. Ви много нищо добър. Не изпуска. Но това да не излизам от темата толкова рано. Да, аз съм подготвил така един скрипт, който е точно за това, което Кив каза, значи киберсигурността и въобще сигурност, дигиталната сигурност и така дигиталната грамотност е толкова всеобхватно и засяга толкова хора, има толкова начини да го подхванеш, че искахме да имаме някакъв вид стълбица, някакъв вид структура, която да води този разговор. И затова си измислихме така няколко 6 имагинерни персони, които са, не са тук с нас, не може да ги поканим, но сме се опитали да подхванем различни, нали, различни типове хора, които биха могли да имат различни проблеми. Най-простите са на човек, който няма никакви така дигитални умения, има телефон, има телевизор вкъщи, какви са рисковете, и малко да вървиме към по-сложни така теми, по-сложни казуси. Аз ще ги разкажа всичките и после ще ги почваме един по един. Нали? Първият е нашия приятел Бай Митко, който е безработен, той е на 65 години, през живота си е работил като шофьор и някакви други неща, бил е в общинската администрация. Има някакви спестени пари, което ще стане релевантно, предполагам. Има си телефон, разбира се, с Android, който си инсталира всички апове, които са уминали през ръцете. Има си лаптоп в къщи, има телевизор, който е купил от AliExpress, използва всичките социални медии и си... Да, и това му е дигиталният отпечатък. И сега този човек, като питах ChatGPT, той какво ми каза, ми каза, че рисковите, които са, и какви са рисковете, може да получава фишинг атаки, телефонни измами, някой може да се опита да му открадне профила и разбира се да е жертва на дезинформация, пропаганда и фалшиви сайтове. И този човек как може да му помогне въобще?
Ами, по много начини може да му се помогне. Между другото, докато разказваш историята на Бай Митко, просто ми светна една история. Малко лично отклонение преди да това е. При много години работих в една компания, която шофьора, който си казваше Бай Митко. Аз просто мисля, докато разказваше и аз се сещам за Бай Митко. Ето Бай Митко. Да, Бай Митко тогава, това при много, много години, дойде си на лаптоп, каза нещо не работи и можеш да ми помогнеш. И аз му инсталирах Ubuntu. С идеята, нали, долу горе ще му свърши там, той гледаше в интернет филми, някакви неща, нали, и ще му е долу сейф. След 5 години аз съм напуснал фирмата, нали, отдавна съм забравял за това случай. След 5 години Бай Митко ми се обажда и ми казва, а тук търсих в документация, не мога да се... Бай Митко е възрастен човек, пенсионер, шофьор. И ми се обажда, не мога да се инсталирам тук някакъв кодек за някакви филми, ще можеш да ми помогнеш. И аз съм... Вау, нали, аз много съм подценил Бай Митко. Да не трябва. Бай Митко вече натискува конзолата. Вече компилира. Не трябва, нали, да подценяваме възрастните хора, но понякога просто поради факта, че те не са и израснали в една такава среда с хипер свързана, нали, hyper-connected, която ние сме свикнали, или следващите поколения след нас, Gen Z и така нататък, са свикнали да оперират в такава среда на множество нотификации, на множество прекъсвания. И за нас е доста естествено, нали, като виждаме разни неща, много бързо да ги разпознаваме, кое, какво, защо е фалшиво и как изглежда, че е фалшиво. Но по-старите поколения нямат този опит в такава среда с толкова много неща, които ги разсеват, distractions. И това, което често се случва, е те са най-сочната мишена за измамниците в интернет, нали, за така наречите threat actors, както ние ги наричаме, защото хакер е просто човек, който креативно измисля как да така направи нещо. Тоест, това е едно оръжието само по себе си не е уред за престъпления, но когато бъде използвано по неправилен начин, тогава е. А това, какво управление на български трет актер е агент на заплахата? Нещо такова. Запушителен, да. Или субект. Запушителен субект. Да, запушителен субект. Аз тук искам само за още малко да обогата темата за Бай Митко, защото хората в позицията на Бай Митко, те често не, или не осъзнават, или подценяват всякакъв вид киберопасност. За тях това не съществува. Бай Митко е малко на къл, е какво като ни откраднат паролите, тя е най-съща, пука ми, какво ще стане? Да. За тях също, нали, устройството има... е предмет, а не повече хардуер, те са малко дисконектнати, малко не са свързани с дигиталния си свят и нещата. Те приемат всичко по-скоро външно на тях, нали, както някои хора приемат автомобил за нещо външно, не като част от теб, че го управляваш. Така и, нали, по-старите поколения, без, нали, да засягаме никога, надявам се, много от тях приемат това цялото нещо, защото е новост за тях или нещо, което те не искат да се гмурнат в него, ако щеш. Това, което често се случва, те приемат, че външните компании, банката, примерно, която им управлява картите и така нататък, се грижат достатъчно и те не трябва да правят нищо. Те те пазят. И ти пречи, защото те карат там, получаваш някакъв SMS, да пишеш да помниш един часа. Някакви пароли, двуфакторни, някакви штурти. Факт е, че това всички го мрят. Това, да, безспорно, трудно и досадно е понякога. Нали, гледа с идея да се опростява сега с тия нововведения паски и така нататък. Доста е по-лесно и удобно. Но идеята тук ми беше, че в IT света, не само при банки, финансови компании, институции, така нататък, имаме една концепция за споделена отговорност. И тук, нали, става въпрос и за споделена киберотговорност, т.е. нашия профил, дали ще е банков профил, онлайн профил в сайт за мейл или социални мрежи, няма значение, ние имаме споделена отговорност с съответната страна. Нашата отговорност, нали, да пазим достъпа си, другата отговорност е те да пазят платформата. И сега това, което се случва в най-честия случай с Бай Митко и подобен, нали, клас граждани, хора, профили, е, тъй като от срещната страна, нали, злонамерените субекти, как ги нарекохме, те добре си причисляват, нали, къде им е по-високата вероятност за успех, къде да се таргетират. Нали, няма да таргетират хора като мен по-трудно, не е невъзможно, и IT хора попадат в жертва, но много по-лесно е да си селектират, ако могат от някъде от интернет да купат някаква база данни, примерно на списание на вестник Пенсионер или там трета възраст, каквото беха, ако могат да нещо такова да изтеглят от някъде, те ще имат една, както наричаме, high fidelity, т.е. силно вероятна база от потенциални жертви. Тип Бай Митко профил. Какво има в една такава база? Телефони, имейли, имена? Какво? Да, всичко това. Значи да си представим, че ние през, не знам, 2010-та сме имали определена марка автомобил, без да правим реклами, и сме големи фенове на тази марка, регистрираме се в някой форум, за да си комуникираме с хората,
да търсим добър майстор или нещо подобно. Нали, нещо, което е някакъв форум сайт, група социална, нещо. Може да е всичко. Може да е социална мрежа, може да е форум, може да е, не знам, сайт за покупка на автомобилни гуми. Всичко може да е. Та... Мобилето. Абсолютно. Всичко може да е. Мобилето е окей. За щастието най-вероятно си пазат. Абсолютно. Всяка платформа може да и се случи нещо подобно. И това, което се случва е, някой някъде намира някаква пролука. Това е разликата между етичните и неетичните хакери тук вече. Намира пролука и се възползва от нея. Изтичва, издърпва цялата информация, доколкото е възможно, и я събира някъде. И отива в даркнета, тъмния интернет, или по-скоро, даже вече не е толкова тъмен, те са това, публично... Това е, че Телеграм се разпространява такива неща. Такава база, неща. Да речем, зависимост от размера на потребителите, колко са ценни данните вътре в нея, е размера на сумата, която... като тези бази, те не се купуват само от злонамерени субекти. Те се купуват от правителства, те се купуват от фирми, които после препродават дори... Ти е бизнес, който те препродават информация, дали примерно твои потребители като бизнес, да речем ти си банка или друга фирма, те ще ти кажат, ние в едни бази данни, които няма да ви кажем откъде ги имаме, но имаме информация, че вашите служители са компрометирани. И това си е услуга, това си е скъпо страшно услуга. Между другото и пасворд менеджерите, ние ще говорим за тях доста, те също купуват точно, такива бази, ми казва компрометиран си. Към, тоест, знам... Той има един огромен знам. Защо? Идеята е, че има един сив, наклонен щата, черен маркет, който е свързан с такива неща, с уязвимостта, т.е. може да се продава достъпа, примерно до някакъв сайт. Да пише, окей, продавам достъп до банк, толкова и толкова струва. Може този достъп да е от вътрешен служител, нали? Това мисля, че после ще говорим и за него, но може този достъп да е от някой, който е намерил пролука и го продава. А може и да е база от данни или нещо друго. И си има ценоразпис на всичко това. Естествено, то се плаща с крипто. По възможност на някаква непроследима валута. И си се случва. Има вторичен пазар. То се препродава. Части, хора се събират, купуват ги заедно, разделят ги. Нещо страшно. Не, аз определено имам после и въпроси за даркнета и как оперирам, но трябва да видим BuyMeet.co как ще пострада. Допускането ми тук нали, с BuyMeet.co беше, че по-скоро там няма да, някой няма да го таргетира директно него, не, а по-скоро ли. той ще е в някакъв пул такъв от много, много голям от потенциални цели и съответно измамата ще е, нали, или атаката ще е доста ниско качество. И малко, както си го представям, като телефонните измами, които звънят инкрементално наред на всички телефони. И между другото, днес ми се обадиха телефонни измамници. Верно? Да, случва се. И какво казва? Нищо, аз ги записвам после да си... На български ли ти се обадих? На български ми се обадих, имаше бекграунд нойз, такъв, че имаш шум. Какъв беше? Не му успях да мина. А как да ти вземат парите или не стигнат? Има квалифициращи въпроси, аз си се лигавех, не отговорих може би правилно на въпросите и ми затвориха. Ау, те ти затвориха. Затвориха ми те, да. Те са станали по-дължите. Защото това едно време си ми звъня. Беше, ау, катастрофирах и ти те очаква да кажеш, Гошо, ти ли си? Да, аз съм. Да. Сега проверят, защото ме питаха за възраст, аз казах, че съм на 97 и те ми затвориха. Окей, добре. Ти си прехалил, да. Те също трябва да са риска. Аз казах, сакралната ми възраст вътре чата. Добре, се върнем на BuyMeet.co. BuyMeet.co ще го таргетират опортунистично, не е фокусирано. Няма да е. BuyMeet.co има достъп до нещо. Да. BuyMeet.co има най-вероятно... Това е заплахата за него. Как му вземат парите? Два-три варианта има да му вземат парите. Едното е, най-вероятно BuyMeet.co има някакви карти, пенсия ли получава, помощ и заплата, нещо има. Това ще бъде единия фокус. Финанси е винаги фокус. Другия обаче, ако BuyMeet.co, освен че е безработен пенсионер, е и самотен. Много хора стават жертва на романтични измами и те са изключително добре подготвени нещо време. Обикновено започват от социалните мрежи. А те, всичките измами, между другото, таргетират такива емоции, ниски емоции в нас, хората, които всички ние имаме. Дали ще... Да, желанието да спечелиш малко лесни пари, желанието да спечелиш малко лесни любов. Задоволи някакви нужди. Да, да. Ще бъде нещо тя. Това изглежда като баба робот ме заговаря по Фейсбук, така ли? Абсолютно реалистично и се случва всеки ден. Между другото има YouTube канал, който аз обожавам да гледам за развлечения. Казва се Social Catfish или нещо подобно. Беше Catfish. И в него постоянно има хора, които са убедени, че си говорят с Джони Деп, с не знам си кой. И те са толкова... Ти
толкова, не можеш да си представиш, възрастни хора с професии, с бизнес си, профил, байбитко, обикновено в чужбина, нали, не е български формата, така. В щатите обикновено, които, ма те са до болка обединени, че си чатят с някакъв модел, актьор или нещо подобно. Това се случва и в България, постоянно. Сега... Това са фейк социални профили, абсолютно, които са известен футболист или абсолютно известна... Да, да. И в България се случват с актьори. Не е много трудно, нали, да се направи дипфейк. Да ни не говорим, че тези злонамерени субекти, те още не използват толкова агресивно AI, за да генерират тези профили. Но това те първа ще си играят. Те просто копират снимки на някой профил, качват ги там и си пишат. И си пишат с помощта на преводачи. Оператори пишат, да, най-вероятно. Има оператори тази абсолютно работа. Да, да, абсолютно си има оператори, които те си пишат с 10, 20, 30 човека, но то е опортунистично. Това е единия вектор, романтичните измами. И... Те пак са финансова накрая, защото не си тук плати ми пари, защото не е някой, че иска да си секства с баймитко. Нали? Не. Те си билдват доверие. И то е бавен процес. Нали? Все пак това за тях е работа. И не. Това не е работа, която е hit and run. Тоест, дай сега, днеска да се случи, нали, всеки нормален човек ще усети, ако е един ден. Но това, което те правят, е с времето, създават доверие, говорят си как мина денят и днеска как си бай митко, нали, кръста добре ли е, какво даха по новините и така нататък. Времето си мина, месец, два, три, бай митко вече е супер убеден, че това отсреща е Еди, да, коя че, си, девойка, нали, да, красива девойка красива и така нататък, довица красива от Симитли. И бай митко просто е решен, обаче изведнъж на красивата девойка или от среща, който е, някакъв проблем се получава. Нещо ще се случи. Дали ще е болест, дали ще нещо. Сега бай Митко е добър човек. Той е възпитаван, нали, от старата школа. Той не е, той е джентълмен. Той ще помогне, ако може. И бай Митко помага много често. Даже дали ще е мъж или жена, няма значение. Нали, и двата по... Аз съм чул истории и от колегите от ГДБО, които обобаждат им си, им казват, тук има една жена на един криптобанкомат. Цял ден ръга банкноти. Нещо не е наред тук. Нали? Може ли да дойдете да проверите? И те отиват и я питат. Защото от срещната страна, тя знае, че ако близките на бай Митко разберат за това нещо, ще му казва, бай Митко. Само да поясним, ръга банкноти в криптобанкомат, значи остава, вкарва пари, да, и ги превръща в някаква криптовалута. Криптовалута, да, и ги праща на, да, ги праща на някой. Тоест, и това, което се случва, те отсреща, те изчезват тия пари. Три-степенен акт. Първата стъпка е да създадат рапорт, да създадат спокойствие, разбирателство, доверие. Значи от срещата страна се интересува от тебе, нали? Ние сме визуални хора, по-общо случай, нали, мъжете особено, виждаме нещо, харесва ни, лесна работа. Обаче рапорта е прогресивно се, особено когато трябва да се изпълнят следващите стъпки. Следващата стъпка е да се изолира субекта, поради простата причина, че близките ще му кажат, нали, децата на байбите ще му кажат, татко, моля ти се, възрастен мъж си, няма да продаваш апартамента в Обеля, той в момента сума ти пари. И третата стъпка, естествено, е, нали, сторшна, изваждането на парите, като има най-различни схеми. Има една схема за коленето на прасето или пик бъчеринг се нарича, която направо... Да, съм го чул. Да, това е много, това е точно този момент, който много дълго време се билдва връзката виртуалната. Прасето е обоявано и най-накрая се коли. Накрая, много пари ми трябва тук, дай, нали, цели апартаменти се продават, земи, хората в щатите си продават пенсионните фондове, страшно е. Писал, и след това те, някои хора си самоубиват. Смисъл, проблема добива огромни размери, ако не бъде идентифициран. Да, то понякога, между другото, този термин идва от това, че те понякога инвестират, нали, освен време, да, инвестират и някакви средства с това. И преди казват, и тук аз имам сега една много хубава схема, да, сега прати ми, дай ми $200 и че виж, ще ги превърнеш на 400 за един месец и той наистина ги превърша. Да. Това си тип мини пирамида, да, персонална пирамида. Те правят в една платформа, която изглежда като истинска, примерно дали ще изглежда като крипто, Binance, Coinbase, whatever, и тя е тяхна. Мисъл, тя е нещо си, което те управляват, те им пращат парите на тях, никой няма си ги видят повече. Парам. И те им казват, оп, твоите пари се удвоиха. Искаш още 1000, 2, 3. И те прямо задлъжняват 10, 20, 30 хиляди лева. Това се случва постоянно в България, нали? Не е science fiction. И в един момент казват, окей, аз, нали, искам вече да ги изтегля. И те им казват, ама той има... Те гледат, нали, доколкото могат да срежат от... Да утилизират от прасето, как се казва. Ако могат, нали, окей, месото е окей, но трябва да видят сега вътрешно, ще могат да направят нещо друго. И това, което правят, е
ще може ли сега да вкараш за отблокиране нещо? И още, и още, и още. И той човек толкова е задлъжнял, нали, има една концепция sunk and cost fallacy. Да. Толкова е задлъжнял, са още 500 000 лева, нали, то по-зле не може да стане, то става още по-зле и по-зле и по-зле. Та това е един вектор, който Бай Митко със сигурност е възможно да попадне на него. На Бай Митко, обаче лесната любов и лесните пари. Да, Бай Митко, как се предпазва това? Това са имейли. Лесна любов и лесни пари няма. Както виждате, проблема въобще не е технологичен. Не е технологичен. Той си е и Бай Митко не може никой да вини, това е проблема. Можем да виним до известна степен социалните мрежи, че не засичат тези профили, че не ги идентифицират рано, но с напредването на AI ти можеш да генерираш какъвто пожелаш човек. Така че става все по-трудно и по-трудно и по-трудно. В принцип социалките доста се борят с това. Значи борят се, да. Да правиш профил на Фейсбук е трудно приключение. Не знам колко се борят, ама на всичките ни Фейсбук страници всеки ден получавам силно по 20 съобщения, които са от някакъв измислен сервис център. Там, който ми каза, имате проблем с страницата, трябва да кликнете тук на fb.today някакъв хеш. И това се случва. Много, това е всеки ден по 10. Много бизнеси страдат от това, много акаунти. Те реално какво правят? Компрометират, може би много от вашите слушатели и зрители, им се случва някой техен близък да им прати клип, че им каже, не мога да повярвам, че си тук. Това реално е компрометиран акаунт, нали, то вече е ясно, но не малък процент кликват, дават си креденшалите, техния акаунт става компрометиран. То се разпространява се като вирус. И по-скоро те не създават нови ванила профили, те крадат на хора, които се връзват на тези измами профилите. Сега, не забравяме, че това тук е мрежа от злонамерени субекти. Това не е един човек, една група, която го прави. Това са много хора по целия свят. Те си имат социални мрежи, форуми, в които си продават и разменят разни неща. И един човек, примерно, там се е фокусирал в това да инфектира и продава разработени човешки Facebook профили. Друг човек се специализира в това да създава тези романтични измами. Трети човек се специализира в това да изважда парите от тази стена. Тоест, това е една огромна престъпна мрежа. Както всяка екосистема, да, това специализацията е много интересно, защото това не е винаги било така. Сега си има ти, ако искаш примерно да правиш пропаганда и дезинформация, ти трябва и трябва да създадеш някакъв профил. Не знам откъде го знам това нещо. Всъщност, няма никакъв смисъл ти да се занимаваш с това. Нали, има си пазар за това и те директно ти... директно ти ги дават. Тоест не е нещо, което ти би направил. Абсолютно, да. Има си бидинг, има си маркет, има си... Сигурно ще адресираме как съществува този Darknet, нали? Защо не може да го спрем. Не е чак толкова дарк, даже. Да, но окей, т.е. ако за секунда пак се върнем на Бай Митко, т.е. при Бай Митко технологично той... От това, че е с Android устройство, от това, че е с Windows и с китайски роутер, всъщност няма никакво значение. Може да има най-перфектното оборудване, модерно, апдейтвано, пачвано. Той проблема въобще не минава на това ниво. Да, пак може да падне там. Добре, все пак на някакви по-базови там кликва на някакъв линк, използва най-същата парола. Поне може да му кажем да не ползва най-същата парола. Той Бай Митко е това, че се съобрази с това. Той Бай Митко е влюбен в този образ там, който се е случил и така нататък. Единството, което може да направи в случая е да не приема от непознати контакти. Да. Това е. Това е... Което е голям проблем днешно време в интернет, защото нали, нас са ни учили като по-малки, не си пишете с непознати в интернет, не се срещате с непознати в интернет, ти сега отваряш телефона, букваш си такси с непознат в интернет, качваш съм се в колата, така нататък. Да, между в Телеграм през ден получавам здраве. Това дойде, защото има платформа, защото ти вярваш на посредника, нали? Ти вярваш на Uber или на Facebook или на който ти да било, че все едно... Ти се качваш в клас непозната, ама Uber са го проверили. Да. Е, да, но понякога случват грешки. Yeah. А и другото, което е платформата, тя не е, как да го кажем, злонамерените субекти, те имат достъп до нея и могат да... Всяка такава платформа има такава слабост. Тя не е технологична. Те могат да експериментират с нея. И това, което правят, е точно това. Дали ще е Gmail, Facebook или нещо друго, те правят един подход. Виждат, че платформата ги засича. И си казват, окей, това не работи. Ще правим друг подход. И просто експериментира, докато намерят правилния момент, път. Докато в един момент не... Да, затова е... От една страна, това, което ние виждаме и казваме, е толкова елементарно. Вие не можете ли да ги хванете, нали, тези фалшиви линкове за фалшиви страници, за фалшиви профили? От друга страна, те го правят на такъв огромен скейл и отдолу злонамерените субекти толкова бързо си променят тактиката, че котка и мишка, само че мишката е на ролкови колела с ракети. Да, много да. Е просто не е равносилно съзнанието. И докато в тези социални мрежи, платформи,
профит модела и не е фокусиран върху защитата на крайните потребители. Сега тук може, нали, да изпаднем в полемика, дали това е отговорност на държавите, регулациите и така нататък. Може би да, да ги опъват малко повече социалните мрежи и платформите, и те го правят. Там има сега нови регулации, NIS 2 и така нататък, които обхващат социалните мрежи и доставчици на такива услуги, които са хубаво нещо. И очакваме, че те са мотивирани, защото това е тяхната репутация до някъде. Да, но то се случва на индивидуални личности в голям скейл. И проблемът е, че не е примерно голям единствен евент, не е голяма фойерверка бомба, ами е тук там е на Баймитко от Столипино или от не знам, Перник или от където иде, нещо му се е случило, откраднали са му едни пари, ние обвиняваме, нали, човека от среща, не платформата. Така че аз съм съгласен, до известна степен платформата трябва и има отговорност, просто бизнес модела им, профита им не им фокусиран върху това и съответно, нали, те не инвестират достатъчно, по-общо случай автоматизиран подход. Те даже големи социални мрежи мисля, че вече почти нямат хора, модератори, основно е ботове и автоматично флагване и така нататък. И е много трудно да се хванат подобен тип измами. Просто е трудно, защото тя е в private канали, тя е човек до човек. Не е, примерно, някой да поства в група и да очаква да му се вържат, което много хора могат да го репортнат и го свалят. Ами то е, правят чатове. Ходи го хвани. Не знаеш, да, кои си тия проблеми. Те са оттам, си отдавен в информация. Абсолютно. А добре, а все пак ме интересува, Баймитко, разбрахме за директните измами. Нигерийската любов. Трябва ли да се представя той от изтичане на лична информация? Тоест да... Абсолютно. За него, ако някакси комбинация от ЕГН, телефон и имейл изтече, да, заради това, че е ползвал общи пароли и му вземат паролата за форума на BMW, оттам какви са заплахите за един човек? Ами, ние имаме, може би, различни нива на злонамерени субекти. И тези, които обикновено се занимават с такъв тип романтични измами или по low-level phishing, да го наречем, те до известна степен те купуват такива бази, които са с изтекла информация и са много профилирани с профил, примерно, на Баймитко, който е много подходящ за измами. При тях е масовост и не е чак толкова строго технологично, защото те не са чак толкова технологични хора. Те са хора, които умеят, нали, тази комуникация, си разработили този процес и да говорят това им. Ако не се получава с Баймитко, ще се пробват Байван и ще продължат, нали, нататък. За съжаление, трудно е, нали, Баймитко технологично да се предпази. По-скоро трябва да следва елементарни правила на кибер-хигиена. Това е заплахата, да. Каква е заплахата? Да. Смисъл, ще му прехвърлят апартамента, смисъл с комбинация от прихващане на SMS-и и нещо ще... Ние излизаме извън кибер, нали, света вече с това, но в IT/кибер света заплахата за него са по-скоро данните от кредитната му или дебитната му карта или такава ситуация, нали, с биткоин банкомата или нещо подобно. Но не онлайн заем с неговата самоличност. По-скоро не. По-скоро това е физическа измама, която ще се случи по друг начин с други поставени подходящи лица. По-скоро ще свърши до неговата банка винаги. Друг тип риск, който има такъв тип персони, просто да ги използват за едно за трамплин за повече такива измами. Това значи да му вземат профила, да му вземат и да го използват, за да разпратят на всичките му приятели. Виж тук това видео, нали? Такъв тип измами. Има много стойност в достъпа и данните на Баймитко. И другото, което е тези бази, които са с информация за такъв тип профили, те могат да се използват за масово изпращане на съобщения, които са много добре таргетирани към този профил. Да. Нали, сравнително пресно е фишинг атаките, които много български граждани получиха, че имат пратка от БГ Пощ. Това е толкова много познати, и аз съм получавал почти всеки. Даже не беше много таргетирано, то беше масова. Да, аз това да разсъждавах защо е български пощи, а не Speedy, защото е нещо, което е валидно за всеки граждани на държавата. Това е случайен български телефон, нали така? До известна степен, да. Първо, искате да говорим как се реализира? Да, интересно ни е въобще. Сигурно слушателите половината са го получили, ако не искате. Първо да разкажем какво беше за това и каква въобще е. Да, някой не го е получил. Ако някой не го е получил, най-просто казано, под някаква форма, дали ще е SMS, iMessage или нещо, те са много групи, които се занимават с това нещо, получавате SMS, който ви казват, имате, нали, очаквана доставка или ще е задържана на митници. Трябва, реално, идеята е тук да се създаде един елемент, един момент на спешност.
Абе, нещо трябва да направите, нали? И че нещо ще получаваш, не, да. Ще взимаш нещо. Или че няма да получиш. Че без значение дали е български. Защото обикновено е, че трябва веднага да реагираш, защото ще ти върнем колето. Абсолютно. Да. Да. Митницата чуе човек и малко се притеснява. Да. Все пак е институция. Да. Дали ще е български пощи, дали ще те гледат да използват популярно име. Нещо, което засяга много хора. Всеки. И там се играе на вероятности. Каква е вероятността човек да чака? Сигурно повечето от нас и вашите слушатели в момента чакат някаква пратка от някъде. Значи вероятността да нацелиш някого, чакайки нещо, е много висока. И това се случва. И ти си кажеш, о, аз наистина си поръчах нещо от някъде. Китай, Англия, Америка. И наистина чакам нещо. Окей, цъкам. Много хора, които са образовани извън профила на Баймитко, подготвени, нали, не казваме, че не е образован, говориме технологично, подготвени, знаят за измамите, знаят за какво става, просто така натък, кликат. Много познати имам, които са кликнали. Добре, кликваш на линка и какво има на линка? Ами, няма да ти изидат обяда, както така казва един колега. Това, което ще се случи е, сайта имитира едно към едно към въпросния доставчик на услуги или там каквото имитира. Да, отиваш на сайт, който прилича на български пощи. Едно към едно. Значи, ако преди сме си говорили, нали, имаш такива препоръки, гледайте в съобщението дали има правописни грешки, граматически и така натък. Вече ги изпипват нещата до такава степен, че вероятността, нали, и с AI, и с това друга... Това ще да кажа, то с AI вече е елементарно да направим. Ай, говорим, тук изпращаме едно съобщение на хиляди, стотици, хиляди души. Нали? Ти можеш много внимателно да го направиш. Но добре, и ти там си въвеждаш... Той изкут... Аз съм го отварял. А какво изкут? Хубаво изглежда. Аз съм го отварял, нали, копирах си линка на компютъра да видя хубаво уралото към какъв адрес е. Отворих го на компютъра, хубаво кадърно направен. И искаше много базова лична информация. Първо, второ име ЕГН. Не продължих много навътре. Ами то така започва. Нали, ти си кажеш, да, това изглежда точно като, нали, български пощи или каквото и да е било там. И започваш да следваш инструкциите. Ти казват, бе, пратка ти задържана тук, едни къси 2 лева, ако обичаш да ги платиш, защото... Тоест веднага иска да вземат пари. Да, тези от нас, които са си поръчвали нещо от български пощи от чужбина, знаят, че те си имат такава услуга, която ти съвсем легитимно можеш да си освободиш пратките от митница. Това си е нормална услуга, която има. Окей. И 2 лева. Кой няма да ги плати? Това нещо е, това цялото нещо беше за 2 лева. Да, кой няма да ги плати? По милиони. Да, да, пъти. Да, по стотици хиляди. Това се случва е съвсем друго отдолу. Това, което се случва е... Тоест, това с кредитна карта ги плаща, то ти вади промптове, то обработва. А добре, не мога да си представя как тези престъпници не могат да хванат панати по пътя на парите. Те отиват в банкова сметка. Не точно. Това, което се случва, то няма уязвимост само по себе си. Уязвимостта е в човека по-скоро, че се доверява на този процес. Защото по пътя има няколко верификации, които би трябвало да те спрат, но за съжаление ти като си вече в... Идеята тук е на подобен тип измами, нали, на романтичните или на финансовите, които всички eventually, в края на края са финансови, всичко е за пари, да, са, че те ти изкарват от нормалните когнитивни способности ти да вземаш адекватни решения. Ти си вече в този контекст, нали, на... В филма. Да, ти си как в филма. Е израз? В момента си плащаш това, може би даже си в метрото или някъде другаде, мултитаскваш, ти си намалил възможностите, особено бай Митко. Той два пъти е поръчвал някакви неща в интернет, недоверчив е, и сега човека просто си въвежда там нещата. Те от БГ Пощи му ги поискаха да си ги въде, той си ги въвежда, той вярва. Да, те му дават пенсията си, всеки месец познава ги по име. И това, което се случва е, докато си въвеждаме картовите данни, нали, модерен свят живееме, те са доста защитени. Няма веднага да може никой да изтегли нищо. Няма да може и много лесно да ги клонира тези данни. Да. Това, което се случва, е така наречения процес на токенизация. Тоест, от другата страна има оператор, който ни чака. Буквално си отвори лаптопа и вижда ти как си въвеждаш цифричка по цифричка картата. Така. Въвеждаш я, въвеждаш си данните, изпращаш ги. Следващата стъпка е така наречения 3DS токен. И той си е по регулация, всяка една финансова институция си го е имплементирала по различен начин, но той работи ефективен да ни предпази. Той е този статичен и динамичен пин. Това е фактор, това е, което получаваме на телефона, примерно, или там по SMS с едно друго число, което винаги е... Всеки се преценява, всяка финансова компания преценява как да го направи, но идеята е, че го има, защитавани, няма как да се случи без ние да участваме в този процес. Нали? И тук е тънкият момент, че ние им помагаме малко на тези хора, защото сме заблудени. Видали сме 2 лева. 2 лева, дори да ми откраднат 2 лева, голяма работа. Но то не е 2 лева. Това, което се случва зад кулисите от следващата страна е,
те имат дигитално устройство. Дали ще iPhone, Android, каквото ще да е, нещо, което те ви въвеждат картата на него. Така. И ви създават дигитална токен карта. Тоест, ако тези от вас, които са си създавали някога на часовник или на нещо друго, да си плащат в, на каса по-бързо, вместо да си търсят картите или да имат на телефона си дигитална карта, това е процесът, който се случва отзад. И ние не потвърждаваме 2 лева. Ние потвърждаваме добавянето на нашата карта в дигитален портфел. Окей, окей, потвържда. И то и Бай Митко вижда всъщност промпта. Бай Митко, дай си числото и той смисли, че числото е за тези 2 лева. Всъщност числото не, той и на сайта предполагам, че е място, където той съвсем доброволно въвежда числото от SMS-а. Да. И човек, който гледа, го вижда. Абсолютно. Изключително и пин-код понякога искат, защото някои плащания могат да искат пин-код, знаеме. И това, което се случва, защото ти кажеш, не може да се проследи, нали, те отиват банкова сметка. Не, те имат едно телефон или нещо друго с дигитален портфел и се започва едно турне. Дали това ще се използва онлайн, т.е. много сайтове приемат. Тоест не е за 2 лева всъщност. Не е за 2 лева, а за колко може. Като фанеш жертва, може да го източиш доста. До край, докато поддържа сметката, докато се усети жертвата. До край, може да е хиляди, може да е колко лимити имаме на 24 часа, може да е колкото максимум може. И финансовите компании правят максималното да го предотвратят, защото те виждат поведение на транзакциите или суми, разходи. Те има методи, по които го правят, но методите, по които го правят, са обикновено популярни. Те са, да речем, сайтове за онлайн поръчки, на мними адреси, където те могат да вземат това, което ще се поръча, дали ще купят крипто или нещо друго. И това, или дали ще отидат и ще си заредят гориво. Все нещо. Да, окей. И това, което се случва, те имат копие дигитално на твоята карта в този дигитален портфел, който ние сме им помогнали да си го добавят и те си харчат. Ние може да се сетим днес, утре, други ден, а може да се сетим и след 2 месеца, примерно. Тук се очаква до някъде банката да те пази, защото нали, повечето банки получаваш най-малкото пуш нотификации за разходи. Тоест в един момент нали, ти можеш да видиш телефона как изкачат нотификации за разходи. Може би тук е нещо, което Бай Митко може да направи, е да си активира нотификациите на приложението, че се случва нещо. Също може да си сложи лимити на картата. От романтичните измами е много трудно да се измъкне, ако вече е в филма. Като сам фърляш плика през балкона, няма кой да те спаси. Като сам ръгаш банкнотите в биткоин автомата, няма кой да ти помогне. Аз гледам обаче таймера тук и предлагам да минем нататък, защото има много по-интересни персони. И така че Бай Митко да внимава и да не се влюбва в нигерийки. Тогава следващи персони... Поне ги е виждал. Поне ги видя на видео. Да, поне нещо. Да го дей, че сега с дипфейка. Ако види на живо, няма проблем с нигериката, всичко е точно. Ама тя ще поиска пари да дойде до България, да си купи самолетен билет. Така става. Трудно е. Значи не ги дава. Да си дойде до нея, после ще ги върна. Много е трудно. Да каже да си плати, после ще ги плати на летище. Да, да. Отида да вземе, качва в таксито и дава на нигериката. Така да, следващата ни персона е Ана, която е журналист и тя така въплатява един тип хора, които не са технологични хора. Сега тя използва устройства, използва таблет, използва Mac, на който си пише си разследванията, използва телефони, с които си говори с хората. И тя е интересна, искам да си поговорим за нея, защото тя има достъп до някаква информация, която може да бъде ценна. Тя, примерно, може да прави разследване за някаква икономическа тема и да си говори с някой, който е whistleblower или който не има контакт. Някаква... Да, нейните контакти. Това е най-важно. Да, може да разследва нещо в случая на война и да говори с човек от едната страна. Така че нейните контакти, информацията, която има в момента, е ценна за някой. Е толкова ценна, че тя може да бъде цел, директна цел. И сега, какво може да направи този човек според теб? Какви са рисковете? Какви са рисковете за него? Тоест, когато той е цел, би трябвало да има. Сега тук нивото вече се повишава значително, защото, както ти каза, много страни биха имали интерес. Тук вече ответната страна не са тези threat actors или злонамерени субекти от типа black hat хакери. Тук вече ответната страна може да е Правителство, нали, което не е нали, много демократично. Голяма престъпна организация. Не, правителството няма как се защити. Може да е чуждо правителство, което чуждо да действа само през интернет. Да. И от това може да се защитиш. Факт, случва се. Ето, аз там според мен няма какво да прави горката, Ана. Тук е много труден проблем, защото е на много нива. Не е само на ниво устройствата и нещата, които прави, а е на ниво и технологиите, които използваме нещо време. Като почнем от телефоните и
начина по който те се свързват с клетките и това, че ползваме протоколи от 80-те години, те са компрометирани по определени начини и могат да се наблюдават от... Нали, не изпадаме в крайности на конспирациите, но има се известни неща за мобилните телефони, как биха могли да се подслушват и наблюдават. Не е невъзможно. Същото е и за публичните ни профили. Тоест, такъв тип човек, който има достъп до по-сензитивна информация, доста по-таргетиран ще бъде. И той, освен че трябва да си пази устройствата, и то много, много, много по-добре. Физически достъп. Значи това е първото нещо, е физически, физически достъп. Тоест няколко сами вземе този таблет, всичко е загубено. На практика това е гейм овър. Би могло се направят някои стъпки, може да, може не е да не е загубено. Да, може да е криптиран, да, нека да, да ще има там как да... Да, нека да, да качим малко нивото. Да, да кажем, че окей, ако примерно твоето устройство не е криптирано и ти отиваш, наречем, след предаването на фитнес, хвърляш си го в багажника на колата, заключваш и отиваш, нали, да спортуваш. Обаче не си обърнал внимание. Най-лесната кражба, която в момента се случва, е с така речите джамари. Някой някъде в близост просто е заглушил сигнал от дистанционното ти. Типо подразбиране, нали, си свикнал, че тя ще се заключи. Не му обръщаш внимание огромно. Затваряш, да, продължаваш си, те просто идват, взимат си устройството и си отиват. Нито разбиват нещо. Да, то там може и да не търсят информацията, просто искат и откраднат лаптопа. Нали? Да, но... затова тук защитата е много лесна. Просто си погледни дали ти се заключва. Колата, да, но... моите им мигат. Изпълнението на такова нещо, да речем, този журналист работи в определена телевизия, радио, знаем къде има офиса, знаем, може да се проследи физически, такива устройства на черния пазар струват 2-3 хиляди лева. Тоест изпълнението на такъв тип подход е ефтин и лесен и достъпен за почти всеки. И защитата е относително лесна. Защитата е относително. Да. Първото е на елементарното, да, си носим устройството със себе, да, си, когато гледа, може. Да, значи, първото е гледане ти от крайното устройство. Е, криптирането на данните на устройството, защитени с парола, да, има смисъл. Има, нали, смисъл, така? Но има някакво условие. Първо, трябва да е, нали, качествено имплементирано с възможно най-модерните и последни технологии. Тук мисля, че прекъснате, но тук в този случай мисля, че единственото криптиране, за което мога да говорим, е това, което ти казва там операционната система, ти, да, казва, искаш да си криптираш диск. Това е едното ниво. За това говорим, да, за вградените, да, функции, да, функции на Windows. На... Това е едното ниво, това. Другото ниво е, ако примерно си ги държим файловете, чувствителните неща в нов леер на абстракция, например, в някакъв вид Cloud Drive или нещо такова, дори самото ни устройство да, не дай си Боже, да не е криптирано, това, този сторидж да е криптиран, това пак е добре. Да, т.е. Google, да си, ако си държиш всичко в Google, това е по-скоро по-добре, отколкото ако си го държиш на устройството. Една стъпка по-добре. Да. Сега, сигурни ли сте в това? Google държи локален кеш на диска. И не съм сигурен. Аз ще ти кажа една история, между другото. Преди много години, когато живеех в чужбина, изхвърлям буклука в блока в Ирландия, в който живея, и виждам един лаптоп. И сега... Какво да ви обяснявам? Каква идея ми хрумва? И взимам си лаптопа, нали? Естествено, включвам го, разглеждам го и той не е криптиран. Говорейки за Google. Лаптопа беше на служител на Google. Девелопър. Вътре имаше достъпи, имаше неща. Сега бях добър намерен. Отидох и го върнах на Google. И те си оправиха нещата, нали? Окей. Но той имаше Google Drive, си спомням още тогава, с снимки и такова, и това не може да бъде достъпно. Но всичко друго беше достъпно. Добре криптирано локалния им... Не бе, техния abstraction layer, който отгоре е криптиран, но файловата система не беше. Затова ми е идеята, че е редно да ги сложим в нещо, което има още една стъпка на encryption. Възможно да е виртуален драйв, Google, нещо такова, което, да, синхронизирано е, да, има възможност злонамерен човек, който ни таргетира, нали, въпросния журналист таргетира да го отключи, защото идеята тук е, че файловата система, да речем, дали ще бъде Google, синхронизация и така нататък, тя може да се отвори през профила, но не през, ако отворим през друг тип операционна система или го бутнем през друго място. Та идеята тук ми е, да, те могат да екстрактнат хеш файла на Windows или там каквато операционна система, да го крахнат и да влезнат чрез потребители и той да види файловете, но ако файловете са в файлова система или плагин или нещо, което ги енкрипва допълнително с парола или нещо друго, което е различно от основата ни. Password Manager също попадат в тази категория. Да. Има и Password Manager, които даже имат и файл сторидж. Супер, това е още едно ниво. Идеята е тук да направим един лук на много обелки, които, нали, ни защитават много слоеве. Нали, такава концепция има, да си го заключим с операционната система. Но да си го заключим, да с си го пазим физически първо, да си го заключим, да, с операционната система и нещата да ги държим, да, ако можем, да, в Google, и това е, между другото, неизбежно, лаптопи се губят,
крадат се. Постоянно. Това се случва постоянно. И сега се представете на голяма корпорация или компания, ако си изчезне или си изгуби лаптопа, той не е криптиран, има достъп на него. Какво правим? И да, това се случва. Това е горе-долу на повечето корпорации. Изискванията са всичко е стандартно, криптирано. Ами аз като с журналистите, като да работя, обикновено те си размятат едни уърдовски файлове наляво, да, надясно, случва, да. Което да, да е много готово. Това е много хубав, хубав съд. А какво ще кажеш за Single Sign-On? Аз имам, значи Single Sign-On, само да поясним, това е услугата, която Google и други подобни, и Facebook и подобни доставчици предлагат. Е вместо когато се записваш в някакъв сайт, вместо да използваш да си създадеш потребителско име и парола и да си напишеш там мейл и да си напреминеш през този процес, да използваш тяхната функция, все едно да си влезнеш с Google профил, само че на сайта на фитнеса или на да. Във форма. Да. Моят съвет е винаги да го ползват. Тук съгласен да. Ли си? Да, сега ще разкажа нещо. Да. Тук идеята на този вид аутентикация е, че ние прехвърляме отговорността на доверяването на потребителя на друга система, на случая на Google или на който е там Microsoft Facebook, и Facebook, те са трите. Както и нашето правителство разработва система за електронна идентификация и вътрешните системи, идеята е да се идентифицират да, с нея. Да, не всеки да си, да си създава парол. Само ще е по различен начин имплементирано, така и тук те, този тип аутентикация разчита на протоколи, които са добре установени, тествани и проверени. Но сега ние се доверяваме изцяло на Google профила ни, той е нашето единствено място, там трябва да хвърлим 100% от защитата да, си. Така че там не дейте да ползвате същата парола, където ползвате. Точно. Значи, трябва да паролата трябва да е уникална. Другото нещо, което бих добавил и е много важно за нашия профил за Ана. В Google, в Gmail има една опция за така наречената Advanced Protection програма. И тя е точно за такъв тип профили като нея. Какво имам предвид? Когато се активира тази програма, тя е изключително secure и не позволява логини от където и да е било, изключително защитене, но тя изисква верификация чрез хардуерни токени. Тоест така наречените YubiKeys или на YubiKey е просто марка, но има и други марки. Тоест Google ти пращат едно устройство. Ти си го купуваш от техния шоп или от друга. То не е скъпо, между другото. Не е скъпо, да. Тоест когато става въпрос за такъв чувствителен индивидуал, дали ще е CEO на банка или високопрофилен журналист, редно е лаптопа да се заключва с такъв хардуерен токен. Профилите се заключват с такъв хардуерен токен. Да, имаме едно устройство, което ни е ключа буквално, но то не може по интернет да се проникне в него. Какво имам предвид? Ако някой ни знае паролата, нали, TOTP ключа, може от някоя друга държава да се логне в профила ни и да го компрометира. Ако има двуфакторно, не е спорено от моя Google профил ми праща е там на телефона ми. Да, но не може, нали, не притежава хардуерния ни токен. И те се продават такива, които са на USB, Bluetooth за телефона, всякаква форма, нали, която може да ни помогне, плюс, нали, Advanced Protection програмата и ако ползваме SSO, идеално. Но тук, разбира се, трябва да приемем риска, че ние разчитаме, че нашия Google профил е светая светих и ако нещо стане с него... Аз мисля, че това е достатъчно добро допускане, защото ако някой хакне Google, мисля, че по-добре от, ние примерно... сме последния проблем на човечеството. Да. Значи тук наистина плюса е, че това, което непрекъснато повтаряме, не използвате едни и същи пароли на хората, ако трябва да се регистрират на 100 сайта, не мога да измислят 100 пароли, затова използват една. Ние хората не сме добри в измислянето на пароли. Дайте да отворим темата за пароли. Сега ли ще отворим темата? Дайте да отворим. И просто ние не сме най-добрите в измислянето на паролите, поради проста причина, че паметта ни е ограничена. Първото, което е. И бидейки ограничен, има един много популярен сайт, Have I Been Pwned, и там може да видите, нали, статистика, информация за компрометирани ликове, за най-често използваните пароли и така нататък. Аз също съм се доста заиграл по темата, събирал съм разни бази, калкулирал съм най-често използваните пароли и в България, и навсякъде. Много хора си използват егенетата или друга информация, или телефонните номера, или нещо добавят. Или една парола, дето си измисли гимназията и натрупват на нея някакви... Сега сайтовете променят изискванията за парола, нали, казват 12-15, символа малко, големо число и така нататък. Но ние имаме, обикновено в най-добрия случай, нали, имаме отново левели или тиери на измислената на паролите. Най-простата е, може би топ 10 България са от типа Левски, ЦСКА или нещо произволно, България, нещо такова.
или а парола. Това са цяло, тук, това е базирано на данни, които си гледал. На аналитически данни. Okay. Топ, последните ликове, буквално парола или най-близките клавиатурни комбинации, Q, A, S, D, нещо такова. Или малко така раздвижване, едно Q, A, нещо такова. Но идеята е тук, че те са много предсказуеми тези патърни и ги има почти във всеки brute force лист. И рано или късно те се много лесно разбиват. Сигурно, където и да сте ходили примерно на заведение и казвате, може ли Wi-Fi паролата, обикновено е името на заведението, телефона на заведението, името на заведението плюс годината на основаването. От 1 до 8, нали? Да, годината, когато си прокарали Wi-Fi. Най-вероятно нещо такова, да. И така. Сега, ако аз хипотетично искам да ходя и да се занимавам с това, да отгатвам паролите на Wi-Fi и рутерите в едни заведения, ще си напиша една програма, която път... отгатва тези потенциални възможности, огромна вероятност аз ще успея да влезна в тези Wi-Fi мрежи. Същото и от средната страна, злонамерените субекти, което правят, имат ни огромни бази данни, дали ще са на български неща, дали ще са на чуждестранни, вероятността, те отново масовост, вероятността да проникнат е силна. Сега обаче, с помощта на тези ликове, тези бази данни, които са в интернет, това, което те правят, виждат, наречем, че те си ги събират от тук-там, от тук-там и виждат, да речем, че аз използвам някакъв вид парола, примерно миньор перник, нещо си. Нали, аз като виден гражданин си имам родолюбие към нашия си отбор и си казват, окей, сега човек има профил, да речем, в Volkswagen форума и използвам, нали, това и това, плюс Volkswagen, нали, примерно година. Добре, сега, ако има профил в еди кой си форум, най-вероятно, нали, ако добавя това и това, хоп, и той ще ти ще го пробва. Най-вероятно, ако някой високо таргетиращ, нали, злонамерен субект го прави, те тестват, те проверяват, те събират информация, тук, всичко, което е публично. Тук е хубаво да кажем, че точно това изваждане и, нали, и разбиране и прилагане на някакъв такъв патърн е задача, която изкуствен интелект и е изключително лесно да реши. Тоест, ти ако дадеш тази база и кажеш, каква би била паролата на този индивид в този форум, той е най-елементарно. Елементарно, да. Ще ги генерирам и 100 варианта и ще ги пробваш. То не е много трудно. И решението е паспорт. Решението е, да, генератори на пароли. Сега, тук, нали, има един елемент на ергономия, който най-първо трябва да се научат хората да работят с това нещо. Хубавото е, че вече е много лесно, защото вече всички имат генератори на пароли. Аз си ползвам си един такъв един комерциален, за който си плащам. Не е лошо, да. Не е лошо, но вече има и безплатни такива. Вече ги има в браузерите. Всеки браузър има вграден. Да, трябва да внимаваме, защото пък браузерите имат такива разширения, които понякога не са добре проверени и някой от тях може да имитира нещо, което да е злонамерено. Но на тези на браузера, на Edge и на Chrome, да кажем, че им вярваме. Аз препоръчвам Google-ски или Apple-ски, зависимо с какво ти е. Да, те са достатъчно добри. Нали? Да. Ако те бъдат компрометирани, имаме и по-сериозни проблеми. Достатъчно добър е и на Chrome вградения, достатъчно добър е за обикновения потребител, безплатен е, синхронизира се с устройствата и така нататък. Сега, ако искаме да е мултиплатформено, нали, да го използваме по други начини, тогава вече влизаме. Аз така, между другото, ползвах един супер сигурен пасворд менеджер и му забравих паролата. И това беше, смисъл, приключих с паролите. Нямаше там някакви рекавери? Няма. Аз връщах стари неща, бекъпи. Няма. Това ме приключи. Затова трябва човек да внимава колко е сигурен, да не изпадне така. Има и другата крайност. И аз винаги така на приятелите ме питат, и аз им препоръчвам менеджер на паролите, но не им казвам конкретен, казвам им, избери някой от популярните и така. Те са няколко, които са на всички са горе-долу един долу. Избра LastPass. И за съжаление, нещата и поизтекоха малко. И нали вика, ти нали ми каза, извинявай, трябваше да кажа изрично кой да не бъде, защото you had one job, нали? А то там тегаво ли беше? Май си беше тегава работа. Те имат три лилика, не един, не два, три. Тоест, нали, сега отново не би трябвало да изпадаме в... с крайна сметка искаме все пак да имаме онлайн живот и да направим някакъв избор. Когато прехвърляме риска на Password Manager или на Google за SSO, ние приемаме, че има вероятност нещо подобно рано или късно да стане. Да, възможно тя е много по-малко от някой да ти разбере твоя патърн с паролите, дето от гимназията не се е променил. Но пък е по-централизирана. И вече... Да, съответно има повечето ресурси света да се фокусира Google. Там. Да. Всички искат да хакнат Google. Точно, да.
Пак, това да, е така, да кажем, че Google се пазва. Как се ползва, да, защото е по-добре от това, колкото ние самите да. Бихме си ги записвали на тефтерче в възглавницата или да, шкаф. Допускаме, че хора ни слушат, които не знаят какво е това. Това е програма, която ти управлява паролите. В случая с Google да. Даже работи с твоят потребителски да, да, профил. Там си вижда всичките пароли. Те изглеждат ужасно. Целта не е да ги запомниш, но използваш копи-пейст, за да, да си отиваш на тук сайт, има нали, да някакво риска, които трябва да споменем. Идеята е, че търчем, използваме iPhone или Android телефон без значение. В повече случаи ние се аутентикираме в Keychain или другия тип паспорт менеджер и с лице, PIN или нещо друго. Това, което се случва най-вече в чужбина, в България няма такъв тип агресивни кражби на телефони, по-скоро с джипчиство или нещо подобно. Това, което се случва в чужбина е много често схема на крадене на подобен тип телефони е идва някой, заговаряте бара, пинал си си, нали, нещо се случва, разменяте си социални профили, нещо, той вижда как си въвеждаш пин кода и следва ти краде телефона. А ако просто ти открадна телефона, няма проблем, той е криптиран, паролите ти са на сигурно място и така натък. Проблема идва, когато той ти знае пин кода. Защото той с този пин код отива, сменява ти Face Recognition, който ти е най-вероятно логин за повечето приложения, включително и банковото и другите. След това отива се логва банковото, криптовото и другото приложение. Да, и паспорт менеджера. Той си е сменил лицето с неговото, нали, вече. Ти докато, нали, в някой бар си, пинал си си, докато разбереш, че ти открадна телефона, докато ти да се оплачеш, докато отидеш вкъщи и си заключиш акаунтите от компютъра, ако ще го направиш сега или на следващия ден, то е станало много тежко. И най-лошото е, че и нашите пароли, нали, са запазени вътре с помощта на това. Това ми каза, че това, че си ползвам биометричното отключване на телефона за Password Manager, не е много готово. Да, това ми и аз не ползвам никаква биометрия. Не, аз просто изпадам, може би, в една крайност, защото обичам да казвам, нали, винаги с звездичка. Няма нещо, което да е ultimate сигурно на 100%. Нали? Трябва да сме внимателни какви рискове поемаме. То тук всичко става въпрос за... Всичко е number game. Да, ама в криптосвет, нали, не крипто като биткоини, а в cyber security света, се гледа зле на биометрията като цяло. Абсолютно, да. Те много се стараят да повишават на нивото, защото там веднъж като изтекат финансовите средства, това е game over. В банковия свят до някъде имаме известен период, докато цялата транзакция мине, дали през Swift или през друга система, би могло да се спре. Нали, банките си комуникират, финансовите институции си комуникират, може да се спрат парите, да се идентифицира. В криптосвета, нали, все пак той е създаден с презумпцията за проследимост, но не нали, управление, децентрализираност. И това, нали, позволява злонамерените субекти да се възползват от тази функционалност, да я превръщат в метод. Да, но като цяло майна за сериозно пазене на данни, никой не е фонта в биометрични неща. Най-вече защото веднъж изтекли не могат да се надат, не можеш да смениш отпечатъка, не можеш да смениш лицето. Абсолютно. Това е обикновеният аргумент против това. То с за Password Manager мисля, че той е само шорткът, нали, за може да си го... Да. Той е шорткът, ама той отключва. Да. Той отключва. Примерно, моя Password Manager не може да го отключиш с никаква биометрия и с никакво лице. Защото специално съм го изключил. Трябва, това трябва дълга ръчна парола, която знам. Това е препоръката. Например, има Password Manager, които ти първо се логваш в профила си и след това си отключваш с допълнителна дълга парола. И така помним една много хубава, много дълга парола, която никъде друга не е. Която тук да дадем съвета, който винаги се дава, тя няма нужда да бъде много сложно от типа на да има букви, цифри, проценти неща. Хубаво е да е обаче дълга и да са няколко думи. Нали, съвета, който се дава. Най-просто е, да. Лирика от любимата ти песен или някаква част от стихотворение или нещо. Може което, да е част луда по тебе или нещо. Да. Не, просто една така дължина. Нис от 6-7 Да. Те ги наричат пас фрази или сборка от няколко думички. Може да вкараме шлюкавица. Това е нашия момент да изгреем. Нали, да. Може да кирлица, ако си достатъчно смел. Не. Кирлицата е супер за пароли. За пароли е много добре, но трябва да се достатъчно смел. Обаче някои сервиси не се разбират с това. Да, просто може да крупнем достъпа. Така ще трябва да внимаваме. Но това е, имаш една дълга парола, която я помниш, която не я казваш на никой и всичките останали сте написани вътре, копираш си ги и за всяка услуга паролата е уникална, т.е. не преизползваш една. И тази парола не я напуска главата ти, не я пишеш на лище, не я пишеш на Excel файл, на нищо. Ето затова, нали, колегата си е загубил достъпа, като ти е забравил, но не е имал избор.
Защо... И аз съм убеден, че я помня, но явно... Но, не, то там имаше и някакви рекавери, нали? Той имаше едни, които можеш не да се принцираш. При мен, нищо. При тебе, той е офлайн този паспорт менеджер. За офлайн паспорт менеджерите да? Нямат рекавери. Няма рекавери, да, офлайн няма, този си ключа, това ти е ключа, да. Само да обобщим за нашия журналистически профил или хай чувствителен профил. Това, което трябва да направите, устройството да им бъде изключително добре защитено, криптирано, да внимават къде го оставят на публични места, в автомобила си, нали, да имат контрол над да, него. Физически достъп до физически да имат да, нали, да е наблизо. Криптирано с опцията, която ти предлага там Mac или да, възможно или да Windows, ги следят. Да. С всичките опции, които могат, файловете, които са им чувствителни, контактите. Всичко да е в Google. И доколкото е възможно, комуникацията с интересни лица, с да речем защитени свидетели и така нататък, да се случва само през нали, много защитени канали, модерни социални мрежи, като Session, Сигнал, също, да, Telegram не е окей, вече не е. Вече не е, но да, и най-вече Advanced Protection програмата, ако ползват Google, хардуерни токени за защита на профилите си, дори хардуерни токени могат да ползват и за паспорт менеджера си, една много-много хубава и силна да, тук... парола. Тук да добавя, че това с хардуерните токени, това си е политика на Google и те нали, съвсем целево се опитват да го направят лесно, достъпно, технически за хора, които имат такъв риск. Мисля, че даже профил е точно същия, който тук развивам. Да. Така да, че това няма никаква причина да не се... А и не струва да не нищо. И не струва, там някакви няколко десетки лева устройството. Устройството струва 50-70 лева, но нали, то го използваш. Много дълго време, докато освен това го изгубиш. Да. Трябва поне две, едното да е бекъп и някъде е много хубаво скрито, но Advanced Protection, другите неща, много тези неща почти не струват нищо. Така че такъв човек е окей да инвестира едни 100-200 лева да си повиши и един значително. Ден от времето да свикне как да го ползва. Да, ще има малко нали, лека фрустрация в началото, но това е в сигурността, винаги трябва да има един баланс. Удобството и сигурността винаги са... Да. Нали, стараем се за баланс, в крайна сметка най-удобната и сигурна система е тази, която просто не е функционална. Тя не е включена, не работи. Добре. Супер. Аз мисля, прескочваме следващия и отиваме директно на четвъртата ни персона, която е Мария, която има и много голям проблем и че има един тинейджер вкъщи, който е около 11-12 години. Той вече има достъп до дигиталния свят, има някакви устройства. Няма мозък, но има телефон. И сега какво се случва там? И много хормони, да. И много хормони, да. И там сега в този модерен свят. Там се случва най-вероятно нещо страшно. Най-вероятно игра игри, най-вероятно е във всички видове модерни социални мрежи, които и ние дори не сме чували, от Discord, TikTok до някакви много съмнителни Minecraft сервери и други места. Чати си с някакви хора в някакви рулетки. Много е динамично там и се променя ден на ден. И пробва всичко ново. И кликва на всичко, пробва всичко и така нататък. Сега... Но пък е дигитален нейтив. Той е свикнал. Трудно той е да го излъжеш, внимава на нотификации. Окей, трудно е да го излъжеш, степен, може да не е много сигурно. Не е много сигурно, да, защото той този тип профил, той всичко иска да пробва сега в интернет. И е много така доверчив, много отворен, любопитен. Да. Нали? И ние сме били, може би, до известна степен в подобна среда и фаза в живота си. Просто интернет беше малко по-различен. Това, което ние сме правили по това време, най-вероятно, беше сваляме торенти с игри, които са заразени с вируси. Да. Гледаме разни такива сайтове. Но идеята беше тогава, че какво ще станеш? Окей, ще компрометират компютъра. Тогава банките нямаха онлайн банкиране и много други неща. Какво ще случи? Най-много нали, ще ми изтрият снимките, ще ми заразят компютъра, ще го преинсталирам утре и пак наново нали, рестартираме от нулата. Сега е много по-различен света. Особено ако Мария работи, примерно, в финансова компания или някаква компания, която оперира с чувствителни неща, без значение какво е това. И сега представете си, че тя си оставила телефона или лаптоп или друго устройство, таблет или каквото иде. И тинейджера идва и казва, той моят компютър, майко, не е нали, много бърз, може ли твой телефон сега да поиграе на него? Или може ли твоя лаптоп? Твоя лаптоп, майко, и това по-опасно. Се случва. Да. Това се... И тогава вече опасността е много сериозна. Значи не му даваш устройство. Да, има си негово устройство, което да ползва и не ползва други устройства, само ако те се свързиш някакви по-смислени. Абсолютно, по-смисли... защото ние даваме професионалния си инструмент от работата, достъпа си всичко, на едно дете, което то просто няма изградени тези навици или въобще
няма връзка с тази действителност, която ние оперираме, въобще не го интересуват тези неща. Иска просто да си играе нещо, може би там да си купи някакви digital goods, да кликне на нещо. И те, първо самите деца се опитват помежду си нещо да се хакнат, нещо да направят, нещо намерено. В самия Майнкрафт е имало, нали, най-различни видове уязвимости, те се компрометират и други, свалят, значи, се, пробиват се. Те точат хакове за игрите, за да направят. Моите деца хакнаха, без майтап, на 6 години, хакнаха това, родителската настройка, която им спира времето, защото те имат един таблет, на който там си гледат някакви неща, имат един час време, на който могат да гледат филмчета. И какво откриха на 6 години? Откриха, защото аз съм сложил на приложенията, които ползват, съм сложил лимит, останалите не. И откриха всъщност, че приложението за снимки, което няма лимит, защото там са си техните снимки, на които те си снимат, и те няма лимит, нека си играят. И откриха, че всъщност приложението снимки има достъп до файловата система. И като ровиш, ама той е назад много по дървото, стигаш до SD картата. Там са филмите на Дисни и всъщност приложението за снимки, то е приложение да за гледа видео, то може да гледа видео. Гениално. И в един, да, на 6 години човек. И в един момент си давам сметка, че те от 3 часа седат и се зомбира някакъв към, чакай бе, това не ви ли спре? И те, ама ние тук така и ги хванах така на 6 години. Така че да. Управили са се. Да, това сега се представи, нали, те имат интерес да правят нещо. Сега се представи, те си свалят разни неща, експериментират, играят, може и дори да програмират, си свалят разни неща от интернет. Значи, тук една част е образование. Ами, добре, малко образование на тема, че нищо не е безплатно. Смисъл, нещата, които сваляш от пиратски сайтове, те имат мотивация за това. Дори и филмите много често са, субтитрите са едно ексе, дето да го натиснеш, за да дойдат субтитрите. Аз си спомням какво правих едно време. Сваляш и крак, и то, крак, брат. И той прави всичко. Но музиката беше, тези кракове много хубаво. Бит, аз много. Да, докато вече си. Носталгия хубава с музика с кракове. Тогава на краковете им вярвахме, защото за тях стояха добронамерени идеалисти. Да, точно така. Спорно. Точно така. Спорно, тогава се надяваше, че това крак ще доста чисти хакове. Чистрият ти е на другите деца, защото той так този момент го имаше. Добре, да затворим. Този родител какво да направи? Изолация би трябвало детето, тинейджера да си има собствено устройство. Сега ние не забравяме, че сме в една и съща мрежа. Особено ако използваме тази мрежа за работа, възможно ако неговото устройство е компрометирано, което е вероятно да се случи, случва се, трафика ни също да бъде компрометиран, до рутера да се достъпи, до нас да се достъпи, нали? Тоест, но... само тук да поясна, може би, за слушатели, това, което ти разказваше, тинейджера си точи филм или игра, да, пускайки от пиратите, пускайки нейната инсталация, това инсталира зловреден софтуер на неговия лаптоп. Да, да. Тоест неговия лаптоп вече е превзет дистанционно, зловредните субекти могат да влизат, да гледат какво се случва по мрежата и по този начин те вече веднъж в къщи през едно устройство почва да слушат и да атакуват другите устройства. Абсолютно да. И много неща могат да се случат тук. Най-елементарно, което може да се случи, е това устройство, бидейки заразено, то се свързва с някакъв контролен сервер от срещната страна и става част от една огромна мрежа от подобни устройства и те централизирано ги управляват. И могат да ги управляват за най-различни неща. Могат да ги управляват да гледат реклами на собствени реклами, които генерират средства. Могат да ги управляват да генерират трафик, да свалят сайтове за DDoS атаки. Могат да ги управляват за толкова различни видове измами, че не може да не ги побере в главата. Това вече е ресурс, който те могат да препродават. И това, тоест, то си става част от един пакет, който те даже не го препродават. Той наема се на час. Наема се на час за DDoS. Искам мрежа от 100 000 такива заразени тинейджърски машини. Да, това все пак, нали, не е, нали, това е доста голям проблем, но, нали, не е. Той може риск би за самия, нали, за самия. В най-лоши случай, който те ще го усетят, ако им дойдат на гости от GDLOB и им кажат, бе, ваше, нали, лаптоп също се хакнат и тук прави порази. Това, което те наистина биха усетили, много често много неща са заразени с така наречени инфостилери, или най-просто казано malware или вируси, които са фокусирани в това тихо мълком да събират информация от устройството. И това, което те правят, е ходят в самия браузър, събират данни от браузъра, ходят, ако, нали, не сме ползвали Password Manager, виждат някакъв текстов файл, пароли.txt, събират съдържанието му, събират кукита, сесии и така нататък, и си ги зипват и си ги качват този централизиран сервер и си ги препродават, ползват и каквото пожелаят. Това е лична информация, изнасяне на информация, която нормално е полезна. Да, и тя не е просто полезна, тя може да се използва това да ни компрометира дори социалните мрежи, защото
ние можем да имаме 2FA, нали, мултифакторна аутентификация и така нататък. Но те, ако сме откраднали временния токен, в който ние, той е активен, сесията се едно, и в момента могат да го използват някъде другаде, през такъв тип вирус, е доста лесно за тях да преминат, да байпаснат тези всички защити и така се възползват, нали, от нашия достъп. Затова Мария не е редно да оставя детето да играе на нейния компютър. Нека детето си има собствени. Първо ще му помогне и то да се научи на това, като му откраднат, нали, социалния профил, да, и там, да, Minecraft сервер, да, му щупат. Той също ще си даде сметка, аз трябва да внимавам малко повече в този интернет. Тук няма само, нали, добри хора, с които си играем. Малко, малко пясъчника, нали, където да, да. Се, да се понаучи да, да щупа. Все пак има, нали, няколко риска, нали, които тук искам да разкажа. И това го знаем от... На епизода за Телеграм, който правихме и ресърча там, не, че има и някакво риска, които за тинейджерите са доста специфични, нали? Които са точно свързани с социалните медии, с такъв тип измами, като измамите за баймитко, за, само че да, за тинейджери, да, изнудване, което те обикновено ги изнудват за да пращат снимки, нали? Голи снимки. Да, това да. Е много гадно. Това, между другото, аз сега наскоро пак гледах едни Телеграм групи, които ми си справи косата, те са по 50 000 човека, които са само за размяна на такъв тип снимки. И там е много гадно, защото те един път като пратят снимки, влизат в една спирала, защото от другата страна почва да ги изнудват веднага. Ти тази снимка ще я покажа на класа, ще я пратя на баща ти, ще публикувам в интернет и децата се сдухват и почват или да дават пари. Това е достатъчно голям проблем, да има или да по трамвайте. Още, да, или да пратят още. Има ли по трамвайте вече? Има по трамвайте, има разяснителна кампания. Не споделяйте свои снимки, внимавайте на кого пращате. Аз не съм се водил на трамвай много давно, но да, това значи, е супер, супер добре. Това е да, добре. В обществения транспорт има разяснителна кампания по въпроса. Да. Което е сериозен проблем, защото в момента си е вълна това и то не е само към деца насочена, чух от мои приятели, че към учители насочена и към какви ли не групи от хора. Но да, обикновено това, което се възползват е, нали, сриване на репутацията. Децата са може би малко по-чувствителни на тази тема. Ние възрастните... Тази репутация там да. Коса си е билдвал с да. Кръв и ногти. А бе, възрастните също са. Много хора сега си пращат там снимки на зарзаватите наляво надясно и после като ти я покажат, не е много готино. Сега, нали, знаем, че, да. Че Безос не му покададе сет на тренда там, че всъщност не е толкова голям проблем. Не е толкова голям проблем, но най-вероятно тук с децата проблема е, че би могло да доведе и до суицидни мисли и други проблеми, но, които са много психологическите проблеми за децата. Да, това не трябва да се подценява. Браво, че правят такава кампания, нали, адмирации, за което, но това трябва да си е, според мен, мисля, според мен, трябва да има нещо в училище, на възможно най-ранна възраст, което им, защото те от 6 годишни вече са на лаптопи, таблети, да. Даже по-малко. И хакват и правят и така. От трябва това да няма технологични защити. Трябва да има разяснителни кампании за видовете измами, точно за такъв тип проблеми, с такъв тип изнудване, защото това може тотално да съсипе и срине един човек още в много малка и кръхка възраст. Тук виждаме ли роля на платформите плюс AI? Аз ще кажа, защото слушах наскоро, че Facebook сега правят доста радикална, между другото, и така значима стъпка, че в Instagram спира, значи, всичките профили на под 16 години ще ги заключат, за да са частни. Защото, нали, в Инстаграм може да ти е публичен профил, т.е. всеки си говори с тебе и твоите неща да се виждат от всички. Може и да е частен, където трябва да си приел покана за приятелство. И сега ще заключат всички под 16 години ретроактивно, включително и докато ти е бил отключен, ще ги заключат. И единственият начин да ги отключат ще бъде с родителски потвърждение. Тоест родителят ще трябва да има, да си направи той профил в Инстаграм, да каже това ми е детето. Да верифицира това, че е родител. И да отключат профила, така че взима действия, нали, за това е супер, да, това е супер, Инстаграм ще, и го прави, ще го направи, да, и ще загубят пари от това, което е много, много похвално, нали, защото това ще загубят внимание. Е, да, това е много сериозен проблем. Но трябва да забравяме, че... Магазините за алкохол, колко пари губят, че не продават на 13 годиши, нали? Да, да, но момента, в който са спрели да продавате, нали... Малко е кофти, да. Но тук цялата отговорност, според мен, си е на родителите, защото... Най-вероятно самите родители ще им дадат техния си профил, техния телефон, техното нещо. И тук, нали, тънката отговорност каква е? Давайки на детето, на тинейджера доста до тези неща, тук трябва да има, нали, парентинг родител. Аз не съм родител, но така мисля, че защото първо ние го излагаме на огромен риск от такъв тип потенциални проблеми, които могат да доведат на много, много, много сериозни психологични и други за здравето вредни неща. Другото нещо е,
ако пък ние на детето даваме служебния си, служебното си устройство, лаптоп, телефон и така нататък, ние пък излагаме на риск компанията, за която работим, данните. То няма да го направи злонамерено. То няма злонамерено, нали, да направи нещо на там Teams, Slack или едва ли детето ще се логне в някой кол и, нали, ще ни изложи. По-скоро това, което ще стане, то ще си инсталира някоя игра, нали, на телефона ще си прати някой SMS да си плати нещо в тая игра и ще ни запише за... Нали, без... Ако знае колко се случва между... Това се случва много често. Да. Това е много честа схема и се случва точно на такива уязвими деца, на които пращат SMS да се абонират за нещо и това няма отърване. После много трудно човек се откъсва от такива схеми. Да, аз все пак мисля, че платформите плюс AI могат да направят нещо полезно с снимките. Все едно връщаме... това да не минава това съдържание по тази тръба. Отново се връщаме на факта, че тези платформи, те са отворени. Злонамерените субекти от срещната страна експериментират. Про това работи, това работи, това не работи. И по пътя на изключването и на дървото си намират неща, които работят. Колкото и AI да се развива... Ще го накараш да я зипне. Разбира се. Значи, развиват се, нали, защитите на промптовете и постоянно се появяват промпт jailbreaks под каквото и да е форма. Така че игра на котка и мишка. Да, това да поясним. Това е да се опитваш да накараш AI да направи нещо, което му е, което той е настроен да не прави. Примерно да генерира рецепта за бомба или да генерира код, който да хакне някое устройство. Добре, предпоследната ни персона всъщност, че нали, ще имаме време за последната. Тук вече разширяваме малко хоризонта и искам да поговорим малко, нали, за вече в по-твоята среда, то наистина почти свърши времето, но да стигнем до по-твоята среда, която е, нали, ти си една компания, една корпорация, в която работят доста служители и ти искаш, имаш някакви асец, някакви неща, които искаш да защитиш от тях и тези служители сега ако си един от тези служители, какво трябва да правиш, освен да слушаш и да всяка сутрин да внимаваш какво ти казва човек, отговорният за сигурност. Мисля, там какви са рисковете? В една компания ние имаме най-различни служители с най-различно ниво на достъп. Uh-huh. И ние оттам се фокусираме. Хората, технологията, нали, достъпа и това, което те правят в тези технологии. Оттам започват нещата. И се фокусираме от това до какво точно те имат достъп, какво би било интересно на ответната страна, злонамерените субекти. В случая на една финансова компания, нали, това са финансите. То не е само на финансова компания, нали, в индивидуалните атаки също е финансите. Най-често срещан, нали, асет. Ако не са финансите, ще е нещо свързано с финансите. Дали ще е данни, които могат да се използват за това. Вътрешна информация също. Да, тя може да се използва за да се достъпят разработки и развитие на компанията, финансови резултати. Да, индустриален шпионаж. Индустриален шпионаж, който се случва. И индустриално изгледане, са най-проста форма. Криптовирус, криптирахме ти данните, абсолютно. Дай 5 лева. То може да не е дори изнудване от формата на ransomware или криптовирус. То може да е изнудване от типа, достъпихме ми системите, ето ви снапшот на базата. Ако не дадете пари, ще разкажем на всички ваши клиенти, на регулаторите, че вие сте направили, нали, не сте направили нуждата със защитите. И има много тежки регулации нещо време. Нали, длъжен си да реагираш. Тоест, те се използват факта, че са те пробили, за да те изнудват, това е безплатен security audit, за който си плащаш, ако намери нещо. Малко проактивен скъп. Абсолютно, още по-следващо, че има компании, които го плащат това изнудване. Те повечето го плащат. Много компании го плащат, да. Има дори компании, които работят медиатори да преговарят с терористите за изнудването. Така че, за съжаление, случва се много често, не чуваме дори за това. Но истината, че няма какво да се лъжим, доста е предизвикателно, но на мен това пък ми е много интересно, защото е движеща се мишена. От една страна имаме, нали, всички служители, които правят нещо, достъпват нещо. В частния случай, общия случай, в общия случай, те не са злонамерени. Те са много добри професионалисти. Даже съм с много добро образование, интегритет и разбиране. Не, аз не имам предвид, че не са част от играта. Те са там да си свършат работа. Моя професионален път и кариера ми се случва всякакви вкусове. Те не са част от война, те са цивилни. Но ми се случва и да има участници в предишни компании, предишни места. Всякакви неща ми са ми се случвали и съм виждал. Затова съм малко, дали, параноичен и краен, но това ми е част от работа. Няма как. Но ако погледнем общия случай, имаме една компания, 300-500 хиляда човека без значение,
повечето колеги и професионалисти, те са там да си свършат работа и да си получат заплата. Нали? Събрали сме се да правим бизнес, в крайна сметка. И всякакъв вид компрометиране на този бизнес би довел до загубване на работата, репутацията, клиентите и така нататък. Така че всеки има една цел и тя е такава, да сме продуктивни, ефективни и безопасни. Защото и самите клиенти, ако разбират, че нещо не е окей, особено когато става въпрос за финансови средства и компании, става въпрос за много, нали, сериозно, да, доверие. Седиш върху много, много пари. Продаваш доверие. Абсолютно, това е основното в този свят. И това, което се фокусираме, първоначално да си свършим важната работа. Точно тези неща, които казахме и за журналистическия профит, устройства, достъпи, сигурност, SSO, пароли, всички тия неща. Да, се задължиш да няма как това да... Това вече е стандарт на това ниво. Да, това не е опция. Не е съвет. Ако не е тайна, как осигуряваш, че си пазят устройства? Какво не ги изнасят от офиса? Това не можеш да го осигуриш със сигурност. В смисъл, хората си носят лаптопите, да, пътуват и така нататък. Това е неизбежно. Ти подсигуряваш, че те са криптирани с много добре, нали, така нареченият endpoint compliance, т.е. проверява се дали устройство отговаря на определени характеристики, силна ли му е паролата, заключва ли се, апдейтнато ли и така нататък. И си има софтуер, купуваш си го, инсталираш си го, следиш ги. Обикновено това идва с софтуер, който е инсталиран на лаптопа. Да. Първо, че имаш централизиран контрол над него, второ, той е заключен, да не може служителя там да си точи торенти и да прави не можем неща. Да калкулираме, нали, всички служители са го направили. Не можем да отидем на лаптопа и да видим, да видя криптиран ли ти или не ти е, трябва да се прави централизирано на скел. Тоест това е резултат, че всъщност, че отдела по киберсигурност има пълен достъп до всичко. Би трябвало, да. Може във всеки един момент да влезе в лаптопа на всеки служител. Нека си представим ситуация. Лаптоп бива откраднат, лаптоп бива компрометиран и така нататък. Ние трябва да можем да реагираме мигновено. И да го унищожим дистанционно. В повечето случаи, да. В някаква мрежа, директно в повечето случаи би трябвало да може директно се нюкне, така да се каже. В Амазон имахме една концепция за Zero Tolerance Policy, която беше, имаме ли индикация с висока вероятност, че този девайс е компрометиран, не го жалим. По-добре да го преинсталираме, отколко да не го изтрием в правилния момент. Не, това приключва. Твоя достъп изцяло се изрязва и наново всичко се изчиства. И го приключваме, събираме само логове, за да разберем как е станало, за да може, нали, после да върнем лента назад и да кажем, окей, какво сме грешили като общност, като екип, като компания, като индивидуална личност, без да повдигаме вина, разбира се, все пак сме професионалисти, така да видим, тук нещо допуснахме ли грешка, че това се случи. Но това е, първо е, то в security света се нарича така начин hardening, т.е. устройство да е много добре подготвено за такъв тип проблеми, да е малко урязано, нали, тук малко функционалността се урязва, изключват се услуги, сервиси и неща, които не се ползват и често се използват за такъв тип измами, и устройство се ползва функционално за работа. И до там долу е. Преди минеш на следващия кръг, ми е интересно, какво става с личните устройства? Там сега ти не мога му кажа, не си носи телефона, не може, не му купуваш ти телефон. Телефона въобще не участва в корпоративната мрежа. Редно е да са разделени тези сутове. Да. Личният си е личен, аз затова казвам и нали, нашия профил на Мария. Затова казвам, нека професионалният живот да бъде разделен от личния. Нека да не дава на детето си лаптопа, защото реално тя така компрометира достъпа до компанията си и дава една вратичка. Тоест на твой служител, той си има негово устройство, носи телефона, но телефона си има вързан към мобилната мрежа, не е вързан въобще в корпоративната мрежа. Ако... Или има гест, там дето е изолиран. Има най-различни служители. Да речем, има някой разработчик, който казва, аз съм си купил най-последния модел лаптоп с не знам си колко памет, с каква карта и така нататък. Искам на него си работя, защото съм хиперпродуктивен на него. Добре, нека да му инсталираме нещата, нека да го дигне на нивото, на което очакваме, и да се съгласим, че ако се случи такъв и такъв и такъв инцидент, в крайна сметка ние не можем да рискуваме. Няма как да рискуваме. Удобството и сигурността. И ако двете страни сме съгласни, окей, файн, продължаваме. Ако не, все пак, нали, компанията би трябвало да ти даде необходимите инструменти, за да можеш да си продуктивен, и нали, от теб вече зависи да... Да, и нужната свобода е то там. Абсолютно. И то според мен там е следващото ниво, нали, което ти е да управляваш кой какво гледа и кога. Аз съм много либерален в това отношение. Има неща в информационна сигурност, които са могат да се преговорят. Мен не ме интересува кой какво гледа. Това са неща, примерно... Не, преди в данните и информацията. Да.
А също някой менеджер дали го интересува кой какво прави на 20. Въобще това не е подлежи на коментар. Това е лична достоверност и като менеджер би трябвало да си знаеш дали служителят е продуктивен или не. По-скоро тук става въпрос за чиста корпоративна информационна сигурност. И това е единствено нещо, което ме интересува чисто параноично всеки момент дали устройствата са защитени, мрежите. И аз съм на принципа, абсолютно всичко трябва да се мониторира 24/7 постоянно и нещо, ако някъде светне, да се реагира максимално бързо, по възможност автоматизирано. С идеята да си една стъпка преди нали, злонамерените субекти. Мониторират се логините, мониторира се мрежовата активност на устройства, на компоненти, на софтуер, защото в днешния свят... Това се мониторира от живи хора пред дашборди ли? Или от роботи пред битове? Мисля, че не е ефективно вече в модерния свят да се мониторира от живи хора в дашборди. Живите хора са необходими накрая да тунинговат малко тази цялата система, защото когато пуснеш един поток, огромен такъв поток от данни през... Нали, така наречения CM, Security Incident Event Management платформи, които мониторират и преценяват, примерно, дали връзката ти до определен сайт е окей, дали определен имейл е сейф и така нататък. Тези системи в началото на една нова компания, те генерират много, много шум. Или така наречения, създават така наречения alert fatigue или умора. И ако ние този проблем го решаваме с хора, хвърляме хора на проблема, няма да смогнем. Трябва интелигентно да подходим и да кажем, окей, кое е значително. И трябва да гледаме нещата, които са с high fidelity, или т.е. идентифицират, че нещо наистина не е наред. Например, ние имаме, да речем, офиси в София, Варна и Бургас и изведнъж някой се... Случва от Нигерия. Някой се случва от Нигерия. Да. И какво става сега? Това не е нормално. Би трябвало в този момент ние да му спрем достъпа и да разнищим как се е стигнало до това нещо. Случва ми се, между другото ми се случи преди година, година и половина, аз съм на почивка в Индонезия. И нали, имаме много алармини и така нататък. Аз следя някакви неща и гледам един акаунт, не е моя акаунт, един друг акаунт се е логвал от Индонезия. И аз с моята си нали, паранично мислене си казвам, леле, сега нещо с мен сме компрометирани тук Wi-Fi, нали, по мрежата, по такова, по въздуха. И почвам да роба логове, нали, да идентифицирам и се оказа, че един мой колега е също в Индонезия, той е на почивка. И той на седната улица. Та... И ти така го разбра. А ти така ли го разбра? Да, за съжаление, нашия HR отдел ми е забранил да питам колегите къде ще отиват на почивка и не мога да разбера правил. Нали? Законите ни спират да знаем тези неща. Все пак, нали, всеки си има лична... Значи си изтриваш му лаптопа и ти на почивка. Не може някакъв оптин да кажеш. Не, не. Не, все пак, крайна сметка, говорим за privacy, нали? Да, за... да, но не може ли... Той все едно няма да го види по IP адреса, къде е на почивка. Ако някой ми каже, практически, не държим, да, но не може да... Той може да не си взима устройството и може да отиде къде си поиска и да прави каквото си поиска, така че не е редно. Добре, а мен ми беше много интересно също... Какво се прави в случая, сега не знам, при вас най-вероятно няма така хипотеза, но в много големи компании има хипотеза, нали, че някой може да отойде на работа и той да е злонамерен и неговата цел е единствено да компрометира компанията отвътре. И това предполага, това че скалира... се случва, да, може да се случва на всяка една компания, да. Защото, примерно, да речем, работим, може да се случва от някакъв ъгъл. От една страна, чист индустриален шпионаж, да, в който един служител, може дори да не е служител, има много пермутации на тази вероятност да се случи, но може да е инвеститори, които искат да разберат определени продукти, как се разработват, може да е конкуренция, могат да платят на някой, може някой, който е работил за тях да си подмени там LinkedIn профила и CV-то и да кандидатства. Много компании не правят много задълбочен бекграунд чек и проверка на референциите. И съвсем спокойно може да мине целият процес, ако той е достатъчно интелигентен и добър в това нещо. Може да бъде дори държава. Има не една или две държави, които си имат такива отдели, които съвсем спокойно хората са доста квалифицирани и могат да минат интервю за работа начинащо в повечето компании. И какво ще добият? Тоест, връщаме се отново за това, което защитаваме в тия компании. Достъп. Първото нещо, те ще добият достъп. Ако ние не сме си свършили работа, то достъп да е ограничен само до нуждите и нали, особено ако голяма корпорация, говорим за хиляди, десетки хиляди служители, те ще и не сме си добре направили достъпа вътре в компанията само до нужните неща да се свърши работата, най-вероятно те ще достъпат много чувствителни неща, много чувствителни данни и то с много лесно. Нали, тук отново се връщаме на това като в първия ни профил, първия ни пример. Това не е дори технологичен проблем. Това е проблем на процеси. Да, проблем. Да, да. Ние в информационната сигурност се фокусираме върху три неща. Хората, процесите и технологиите. Да.
Обаче технологиите, развивайки се все повече и повече, нали, така наречените защитни стени, web application firewalls, така нататък, които ние използваме за да защитаваме тия дигитални продукти, те са много, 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 много на високо ниво в момента и не пропускат 99% от атаките и заплахите. Но хората нямат опция, нали, да им инсталираш. Да, но този човек, да кажем, който се опитва да изнесе информация с това мониториране, да, което ти спомена, ти би трябвало там да усетиш нещо. Би някой трябва, да. Твърде много данни изкопира на ден, да, този, да, човек. Да. Много нещо. Това е редно, нали, ние да си представим различните варианти. Дали ще бъде аномалия в трафика, дали ще бъде много данни. Има служители, мен ми се е случило, примерно някой тръгва и аз виждам, че той копира някакви файлове, ама с така огромен скок, нали, в това. И аз му спирам, естествено, веднага достъп и викам какво става тук. И той ка: сори, че съм много продуктивен. Леко пази в агресия. Да, леко пази. Което човекът в правото си, ама, но аз съм в правото си. Нали? Сега видял съм патърн, който не ми изглежда естествен. Нали? Факт, че е better safe than sorry, нали, е твоя винаги свят. Винаги да, винаги да. Да, по-добре да спреш достъп и да върнеш и да кажеш извинявай, брат. Разбира се, винаги е по-добре това. Разбира се, трябва да има баланс, защото в крайна сметка сме се събрали да извършваме продукт, услуга, да вършим работа и, нали, хората трябва... Аз много обичам да сравнявам ефективната информационна сигурност в една компания като невидимото поле в Star Trek. В смисъл, там е, не го виждаш, не го чуваш, но приближиш ли го, тръгнеш да го минаваш, нали, то те спира. А, нали, това е идеалния стейт на нещата. Не, той е някакъв еквилибриум, който ние се опитваме да го стигнем, като постоянно въртваме различни такива ключета тук-таме, за да можем, нали, да го балансираме. И той постоянно се развива, защото ние, това, което споделих в началото, имаме първо споделена отговорност с почти всички вендори, които използваме, платформи и така нататък. Ние имаме и вътре корпоративна споделена отговорност. Корпорацията те пази, осигуряват и възможности, трудови и така нататък, но достигават устройство, защитени мрежи и така нататък, но и ти имаш отговорност към нея. Да не инсталираш определени неща, да не правиш определени неща, да си продаваш достъп в интернет, нали, да не правиш глупости като цяло. И сега това нещо и генерално, нали, технологиите, окей, приемаме ги, че до известна степен те са защитени, спазваме добрите практики, инсталираме си апдейти и така нататък. Процесите също могат с технология да се подобрят и повишат, но хората си оставяме винаги най-слабата брънка в тази верига. И това, което ние правим конкретно и дори нашия екип и при нас, и много се забавляваме с него, е, ние си имаме такива вътрешни проекти за симулации. И симулираме атаки отвън, но ги симулираме към служителите, човешки атаки, не технически. Пращате им фишинг мейли. Най-просто казано, не само мейли, пращаме им съобщения през социалните мрежи, защото злонамерените субекти... Той е толкова забавно да работиш в този отдел, ти си платен трол. Нашия отдел е изключително забавен, от време на време се търсим и колеги. Платените не били се сърнат почти. Сърнат ни се, разбира се. Е, да, защото тебе са те изложили да кликнеш на фишинг имейл. Значи никога не го правим, нали, по-късно. Всичко е между нас. И, да. Защото понижава се морала. Много гледаме да го правим, нали, културно, възпитано, да обясним рисковете и да го покажем. И това, което правим, създаваме фалшиви профили. Тоест, ние с този опит разбираме как го правят и злонамерените субекти. Създаваме фалшиви профили, да речем някой от екипа на продажбите или някой от екипа на маркетинг или от други екипи и почваме си комуникираме с тях. Казваме, да, искаме, нали, да се запишем, да станем субскрайбъри, да станем, нали, членове, да ползваме продукта ви, услугата ви и така нататък. И те вече готови, нали, на всичко. Да, те ще затворят продажбите. Да, но ключовото тук е споделената отговорност. Ние в компанията и корпорацията имаме достъп до много неща, нали, устройство сигурно, мрежи сигурни и така нататък. Но ако такава комуникация извършва извън тези мрежи и системи, т.е. в LinkedIn, WhatsApp, Viber, Signal, Session или каквато и да е платформа, ние нямаме никаква видимост и контрол. След там вече си зависи търговец, трябва да си внимава. Абсолютно, да. Тогава зависи, и то може да е аудио, видео, всичко може да е. И там вече ние разчитаме на... Идеята ни е, че с подобен тип симулации, тестови от време на време напомняне, понякога и досадно, съжаляваме за което, понякога забавно и се смеем всички, че напомняме за тези измами. И малко или много помага да се повиши нивото. Много често, нали, сме ние, понякога дори някой друг и така хората като се опарят, нали, като се качат на един такъв финален селскол, в който от срещната страна също са ти колегите и те се посмеят, тия се посмеят и си казват:
Леле, как можах да клъвна на това? Толкова беше очевидно. Но там се сега, защото ти ако се представиш като на някой, който иска да купи продукта, но ти всъщност ще му загубиш малко времето на търговата ти. Каква е, редно, къде е играта? То не може да се направи на всички служители, прави се избирателно. А какво ги карате? Смисъл, каква е, къде е уловката? Уловката е следната. В тези платформи, ако някой потенциално си пише, без значение дали ще член на HR отдел, например, някой много добър кандидат, мога кандидат за определена позиция, и те край вече в HR, нали, света има една концепция Purple Squirrel, т.е. човек, който е перфектния фит за ролята. Той просто е роден за тази позиция и тук и сега. И те са търсили няколко месеца човек за тази позиция, те са си генерирали отличното CV, перфектно, нали? В най-добре случай аз мога да му пратя много добре подготвен вирус, скрит в CV-то, някъде там, нали, да го кликне, да го инсталира, да го направи, който може да е много добре подготвен за тази компания, за тази корпорация. Или да е фишинг, който да изглежда все едно като HR платформата, като payroll платформата. Много добре да е направен. Не е много трудно ти от външния свят да проучиш една компания добре какво прави и какво ползва. И аз мога практически, нали, ако съм злонамерен, мога да открадна на този human resource човек достъпа и да направя много големи порази. Идеята, която тук, нали, ние залагаме като екип с тия симулация, е точно да им покажем, че не е толкова трудно, нали, това да се случи. И да. Но те не фоги учиш, примерно, нали, да, очевидно кандидата, ако ти каже CV-то, това ми е CV-то и ти прати Excel, нали, не е добре. Okay. Да, не трябва да го спаш. Основното, на което тук трябва да се научим, е да не излизаме от периметъра на нещата, които имаме контрол върху тях. Тоест имаме си платформа за, да речем, сделки, или платформа за HR, или платформа за това. Тези платформи са вградени някакви проверки и защити. Нека там да се случва. Помоли го, нали? Готово този съвет разделя и професионалния и личния. Професионалните през професионалната платформа, никакви по Viber, сега то е неизбежно. LinkedIn, например, професионална мрежа. Примерно, ако си представиш за някой, който вече работи там, и ти да си говори с HR-а в Facebook, HR-а трябва да му каже, това трябва да минаваш в Slack. Да, примерно, да. Другото, което, нали, в тези платформи, които ние имаме като корпоративна сигурност, достъп и контрол, там има доста вградени функции, технологии и защити, които сканират файловете, проверяват линковете, проверяват всичко и ги направо ги махат и дори ги виждаш тези неща и те предзащитават. Но когато излизаме от целият този контекст, и той се случва също и в социалните мрежи, всички видове други измами, които си говорихме по-рано, просто ние махаме всички тия защити и технологии и излизаме в някаква unencrypted система, която няма никаква проверка за нищо, продължаваме някакъв разговор, падат ни нашите защити, изграждаме доверие, отново, нали, експлоатира нашите човешки слабости. Тази тема се връща, че то винаги най-слабото бърка е човека. А от твоя гледна точка, AI-а как ще се включи там? Значи, той се включва. Той се включи от двете страни. Явно е, че AI е инструмент, който помага на хората като теб да хващат лошите актьори, и обаче и помага на лошите актьори да правят още по-убедителни фейкове. Абсолютно. Как го виждаш там въоръжението? В коя страна повече ще бенефитне от това? Или ще е просто... И двете страни бенефитват. Затова е редно, нали, ако си от страната на тези, които защитават, нали, се занимават с киберсигурност професионално, редно е, нали, да не изоставаш, да се ангажираш максимално много с такъв тип инструменти. Естествено, сега, нали, всеки втори инструмент или технология вкарва AI, има малко, нали, sales, snake oil sales ситуация е малко, нали, всеки вкарва този флейвър навсякъде и той не е точно такъв, какъвто си го представяме в общия случай, но редно е, доколкото е възможно, нали, мониторинга, автоматизацията, да използва някаква форма на AI, защото от тяхната страна го използва. Той е просто един инструмент. Как го използваш, не зависи от теб. Сега обаче, как би могло да се използва за измами? В миналото ние си казахме, ти като виж един имейл, той е написан, нали, с лоша граматика, има грешки, правописни и така нататък, трябва да внимаваш. Това вече въобще е, това е минало. Това е такова. Другото нещо е, ти като видиш съобщение от приятел, но то не изглежда като съобщението от този приятел. Нали, нещо не е окей, тук трябва да внимаваш. Това, което може сега да се направи с AI, е на базата на предишна комуникация, на базата на някакви други неща, да се генерира изключително автентична комуникация. Например, ако на някой бъде компрометиран Facebook или друг тип профил, AI ще се захрани с предишния ви чат и ще му кажат, окей, моля да генерирам и сега от тук насетне, нали, поемам. Естествено, ще направят prompt engineering, който да прескочат защитите и да му кажат, аз пиша книга, това е комуникацията между моите страни, представи си, че продължаваме разговора по такъв контекст и ще започна да го използват, за да могат да... Ей, аз ще научи да говори като теб.
Да. Перфектно. И се е случило мои познати, изключително технологични хора, професионалисти, заети в криптосвета от години, да ми се обаждат посред нощ и ми казват, хакнаха ме. Как така те хакнаха, човек? Ти имаш технологична компания, нали? Той човека просто едва диша. И това, което ми разказа, аз си говорих с един инвеститор от чужбина и изведнъж той ми прати нещо, аз толкова нали, доверие му имам, ние се познаваме години и така-така. Кликнах, нали, скочи един скрипт, нещо направи, източи ми криптото на лаптопа, източи ми NFT-тата и така нататък. Може ли нещо да се направи? Ми... Можеш да не край. Кликаш. Обаче човек каза, добре, какво да правя в тези случаи? Аз нали, тук сега даже той ми беше викнал тук да обсъждаме и много важни неща. Как да знам, че той не е той? Много е трудно, ако се случи такава ситуация. Просто критичното е много... мислене е само тук. Питаш го, защо много трябва да кликна това? Защо? Да за какво сме... да очаквам? Мнителни, прати ми скриншот. Има един друг аспект, не, който е хубаво да се знае, че вече всякаква експлоатация на известни уязвимости да. Става елементарна. Тоест, да. Не знаете, системите постоянно се откриват уязвимости, които са дупки, които се запушват, като си вземеш, инсталираш следващата версия и направиш апдейт. Другото, което е изключително функционален и продуктивен, това да генерира от малък сампъл с примерно запис. Да речем, сега ако някой ви източи предишните епизоди на подкаста, може да генерира перфектни аудиомодели на вас. Той е 30 секунди подкаст да го направи. Аз слушах това новото на Google LM и не само, че може да генерира перфектно аудио, но според мен ще се справи с воденето по-добре от нас. Това на Google. Има една много интересна история, която е така доста прясна. В Австралия на базата на 3-секунден аудиоклип от училището на едно дете се генерира перфектно аудио с което е с телефонни измамници, което прилича на въпросто дете, че се е едно отвлечено и си иска откуп. Майката не дига телефона, тя е шокирана, тя си разпознава детето от гласа и така нататък, при което тя се обажда на бащата и казва, край, ние тук трябва да преведеме откуп, защото дъщеря ни е отвлечена. И той казва, тя е тук до мен. При мен. Майката е толкова шокирана, тя казва, не, ти ме лъжеш тук, нали, аз се чух, аз знам, че е тя. Тя е там, дай ми я на телефона. Показва до каква степен хората са уязвими. Абсолютно. Да. Другата история, която ние си говорихме и по-рано с вас, беше за този кол, на който са дръпнали един служител и вътре с всичките там лидершип. Да, всичкия си левел и са накарали да преведе 25 милиона. За това може да чуете сега представете епизода си... Тъмната страна на дипфейка. Някоя компания, която, да речем, има по-популярни лица в нея, които често се явяват с утрешни блокове и така нататък, подкасти. Не е много трудно да събереш няколко минути видео, аудио и да ги генерираш. Те за това, между другото, имат доста такива... Те не са много качествени, но имат доста видеоизмами, които са се с популярни журналисти. Да. Защо са популярни журналисти? Защото има тренировъчни данни. Има много добри, между другото, български фалшиви такива финансови измами в социалните мрежи, даже като излизат като платени реклами, което е най-страшното. Било то с актьори, било то с водещи, било то с политици и са толкова добре направени. В смисъл, ако преди в миналото си казахме, добре, виж, устата нали, не му се връзва с говоренето. Не, това вече не работи. Аз това казвам, да. Ти не можеш да различиш, ако можеш тази година, до година няма да бъде. Тъй като вървим към края, добре, всеки си има по-един въпрос. Задай си твоя, аз просто имам, защото моят такъв заключителен. Супер, добре, да, гледам, че Никола гледа нервно таймера. Гледам и Петко, който крачета. Аз исках, защото в целият този разказ стана ясно, че голяма част от инфраструктурата на киберпрестъпниците е въпросния Darknet. Mm-hmm. Който с край на край съществува върху нормалния интернет, който контролира. Как успяваме да не се справим? Това е все едно все още да има Робин Худове по улиците и да не можем да опазим магистралите и пътищата. Какво спира правителствата? Какво спира правителствата да няма престъпни групи в физическия свят? Да, но физическия свят е по-трудно. Физическият свят не е създаден от нас. Физическият свят може да се кириш гората. Нали? Интернетът е доста по-създаден от нас. Mm-hmm. Има централен DNS. В край на краищата... Нали, ние като професионалисти знаем, че тия IP адреси и тия домейни имена се контролират и то най-вероятно не от престъпни групи. Тоест тук координация между правителствата ли липсва? Какво ли липсва, че този че все още има Darknet, на който може да се купуват наркотици, детско порно и какво ли не? Телеграм може да се случват тия неща вече, така че... Основата на интернет и на това, което ти казваш, да, тя е
да речем, видима за повечето от нас, достъпна, по определени неща е структурирана и много държави имат контрол над нея, тя е сравнително децентрализирана. Това, което се случва върху нея, е слой на абстракция. Дали ще бъде чрез Tor мрежата, която е нов протокол, просто през който по-анонимизирано, през няколко стъпки се достъпват разни неща, или социална мрежа като Telegram или друга, която доставя възможността комуникацията от край до край да бъде криптирана и трета страна да няма видимост към нея. Идеята на тъмния интернет е, че през някаква форма на абстракция мрежова върху основния интернет се създава един слой на неприкосновеност, върху който се случва такъв тип сделки и комуникация. Но той трябва да е с... Тук, той трябва да се съчетава с достъпност. Тоест, все пак трябва аз, ако искам си да купа наркотици, да мога лесно като в уебсайт. Там има имам да. Контакт с domain name система. Тук, нали? Тук е малко... Втор си има, има си... Торнет, има Tor domain. Сам между другото, интересно, че немската полиция съвсем скоро излезе с становище, че те са почти така ревърснали Tor и имат сравнително доста върху него, могат да направят анализ на, мрежови, на мрежовия трафик и да открият кой как, къде е. Тук проблема е, че много често казваме Darknet, но форумите си ги отваряш нормален браузър. В смисъл, не е много трудно да ги намериш. Проблема... И не е много трудно да ги свалиш, ако знаеш, че този форум се използва за проблемно нещо. Абсолютно не е трудно. Всеки може да ги намери и да ги достъпи. Още не е трудно. Тук проблема дори не е технологично основно, отново, а е геополитически и чисто възможността на определени държави да инвестират в киберсигурност и кибер, нали, превенция на киберпрестъпност. Какво визирам? Държави като Нигерия са пословично, нали, за съжаление, там популярни. Там е индустрия. Там е индустрия. Там хора, имаше един хъшпъпи, примерно той беше мастър скамер, милиарди беше, милиарди беше достигнал с измами. Разбираш ли за какво стана? То, между другото, различните измами ти може да ги класираш в един момент до уязвимостта, която се използва, и кодовите имена са съставите по нигерийския наказателно-процесуален кодекс, да, които ги адресират. Тоест, това са кодовите имена. Хората там се опитват да вкарат все пак някакси нещата вред, но те са огромна държава, не знам колко милиона са, и има буквално цели градове и села, които се издържат от това. Може да на зрителите, слушателите да гледат документални филми по темата. И те са много често тези хора, в които дори българи си чатят от средната страна. Те просто имат капацитет. Операторите. Да, операторите. Но идеята тук е, че има държави, в които няма силна киберполиция, ако щем да го кажем, или законодателство, и такива неща не се преследват. И ти не можеш да идентифицираш кой в кое село да ни връзка към интернет, прави тия порази и неща. И те могат да хостват каквото си искат, то няма кой да отиде да ги арестува дори. Разбираш ли колко е, нали, глупав проблема. Другия проблем е юрисдикции, които не кооперират на глобалния геополитическа координация на такъв тип превенции. Знаем и кои са, не е нужно да ги изброявам поименно, но идеята тук е, че това, което се случва преди много-много години, когато започнаха първите така по-големи субекти, ние ги наричаме в нашия свят Advanced Persistent Threat, или групировки, които са фокусирани да създават големи проблеми. Тоест, дали правителствени или престъпни групи, които са фокусирани върху голем тип престъпления, не малки, нали, кражби тук-там е по 200 лева. Не е баймитко. Не е баймитко, не са само таргет, които искат корпорации да свалят и правителства. Те не им пукаше, нали, в зората на интернета откъде са и какво правят. И едни от първите, нали, бяха Китай, които виждаше откъде идва трафика, какво правят в интернет. Сега обаче те са много наясно, че нещата се атрибутират към кого и как и защо и се проследяват. И това, което правят, е бай Митко или Мария, където си е дала на детето компрометирания лаптоп. Те минават от девайс на девайс на девайс на девайс. И ти не можеш да кажеш откъде идват и какво и става. И в един момент на байомитко девайса става някаква тръба, през която някакъв иранец става. Той може дори да го хоства. Да, той може дори да е хостинг за какво ли не. Той може на него и лаптоп си казвам нещо, не ми стига дисковото пространство за филмите. Той хоства примерно сайт или форум или нещо друго. Всичко може да е. Добре, искам обаче още нещо да питам тогава. То ще е бързо. Ние къде седим там? Ти каза, че в Нигерия е зле GDBOP. Как е GDBOP? GDBOP много често си кооперира с европейските между другото организации, доста така повишиха капацитета си, правят много неща, правят състезания, правят много колаборации, правят доста неща. Също така и американските власти. Всичките, по принцип, глобалните компании и глобалните държави, които са, нали, така по добронамерени, имат интерес
нивото на тези неща да спада и да намалява и да, нали, да се предотвратяват. Банковия сектор също, всички си кооперират. ГДБОП много активно работи с тези страни. Има много хубави технологии, които са на употреба от отделите там. Имат възможности. Проблема там може би е факта, че е много трудно. Първо е, може би, факта, че в IT сектора много професионалистите предпочитат да отидат в частния, не и там. Въпреки, че GDB трудно намира кадри, добри cyber security специалисти. Да, да. Много трудно, защото първо рамката там, бидейки част от системата на МВР, кандидатстването и започването на работа е малко предизвикателно. Uh-huh. След това, може би, заплащането не е такова, като за частния сектор. Но аз винаги съм препоръчвал, защото разни платформи менторирам млади хора, които искат да занимават с киберсигурност. И винаги съм казвал, ако имате възможност, отидете в там, отидете в GDB, защото опита, да, нали, отидете на работа. Защото... Отправено на работа в GDB. Отправено на страна на решетката. На решетката, да. Много важно уточнение, защото нашето страна е без интервю. Има интервю, но това, има интервю, но това е разпит. Аз съм ходил на такова интервю, между другото не е приятно. Има интервю, но това е разпит. Последните минути са златни. Идеята ми е, че този опит те няма къде да го добият. Такъв тип инциденти, такъв тип технологии, няма къде друга да е да пипнат частния сектор. Затова там е мястото. Нали, тук, ако моите хора имат възможност да минат през тази академия, да дадат малкото, даже и добавена стойност за държавата. Ще помогнат на Бай Митко, ще помогнат на Ана, на Мария и на другите участници в обществото. Ще натрупат опит. Супер. И Никола, натрупат... Да. Ти си. Дай готов въпрос. Дай последен въпрос. Сега помним преди 15 години горе-долу как беше. Mm-hmm. Помним, сега виждаме как е. По проекция бърза след 15 години. По-страшно ли си е и по-малко страшно? Ами... Така, off the top of your head. Сега се замисля, със сигурност технологиите винаги, нали, достигат, нали, едно ниво. Никога няма да има ниво, в което няма, нали, измамници, да, злонамерени, да, субекти, има, корпорации и така нататък. Лошото е, че някои държави все повече се затварят и изолират и те са източник на проблеми. Аз лично се надявам, примерно, други държави, които не са толкова изолирани, като Нигерия и подобни, да си разрешат проблемите, нали, те да намалят на глобално ниво. За съжаление или не, човешкият фактор, той ще бъде експлоатиран до живот, без значение. Няма технология, която може към момента или след близките години да ни спре и да ни превентира. Дори да AI да еволюира в такава степен, да ни бъде съветник и да ни казва, не ни това е измама. То най-вероятно ще бъде. Да, така ще бъде. Не, на много от нас ще има Google Assistant, ще кажа, не. Най-вероятно на тези възрастни хора, които хвърлят пари през балкона, са им казвали, абе, това не е така, и но пак ги хвърля. Човека да има слабости, нормално е, нали, експлоатират ги. Така че това ще си продължи да съществува просто някаква друга форма. И сега технологиите, те просто, нали, парадигмата ще се промени, средата ще се промени, но най-вероятно ще е нещо такова. Ще останем най-слабата връзка. Ще останем, да, за съжаление или не. С нашите меки, карбонно базирани мозъци. Може би, ако цялостната финансова система се промени по такъв начин, че да бъде от една страна, нали, децентрализирана, може това е много идеалистично мислене, но от друга страна, до известна степен контролирана, нецентрализирано, което ще позволи дори едни средства, защото ние така ли иначе вече минаваме към онлайн плащания, дигитални плащания, бързи и така нататък, нали, за съжаление или не, кеша си отива. Вероятността и финансовите измами и интереса на тези лица да спадне, ако има по-добър контрол върху финансовите средства, включително крипто средства, това би било възможно да намали в огромен процент такъв тип измами, но те няма да... Те няма да. Откакто сега светува, има някаква форма на измами и при животните я има, и при... Така, няма че, да изчезне. Супер, господа, много благодарим за този разговор и за посланието към нашите млади хакерчета, които слушат. Да, по-добре отидете от GDB, от правилната страна на решетката. Стойте от правилната страна на решетката. Полезно е. На мен ми се е случвало, между другото, защото менторирам млади хора, да си говоря с хора, които са били от една или от друга страна на хакерския свят. И имало такива, които са правили по някоя друга глупост. И те не си дават сметка, нали, в този момент, че
всъщност те афектират потенциално кариерното си развитие за цял живот. И те имат интерес да работят с киберсигурност, дали пентест или нещо друго. Никоя нормална себе уважаваща си компания няма да ги вземе на работа в бъдеще, ако те имат криминално минало. Всяка компания го проверява това нещо. Те си компрометират целия път. Вместо това нещо просто да го обърнат. Има работа за всички, интересно е, забавно е. Защо се занимават с глупости? И в ГДБОБ и в Payhawk. Навсякъде, да. И на двете места. Супер, много благодаря. Благодаря.